Може ли с тебе, примерно, да впрегнем усилия, да канем публични хора, да плащаме на мрежите, в които използваме да се качваме видеята, само и само да държим проклетия пазар горе, да може, примерно, ти да се продаваш и имоти? 22 а като почна цялата тази инфлация, през цялото време излизаха разни инфлуенсъри от различни бизнеси и казваха е Първото нещо, което според мен влияе на пазара, и което аз ненавиждам е това, че много хора си позволяват да излизат на пазара и да говорят за него в публичното пространство, както под телевизията, така и в социалните мрежи, и да обясняват как Пазара гърми. Ермиш, но вече не. Подкаста на различния брокер търпи своето развитие. И тук е момента, в който искам да ви поканя на първото заснемане на епизод на живо. В този епизод ще имате възможността да видите гост лектор, който е с изключително добре развити търговски умения и може да ви помогне вие да развиете себе си като успешен търговец, без значение в каква е сферата, в която работите. Ако сте брокер, или планирате да станете брокер, това събитие ще е много полезно за вас. Ще има пет теми, то ще се проведе в началото на месец декември. Така че ако искате да получите повече информация, свържете се с мен. Поради простата причина, че първото събитие ще е ограничено само за 50 човека. Като крайната цел е да имаме концентрирано и фокусирано събитие, без да се размива с странни въпроси. Така че, за повече информация, NFBG. Не съм сигурен дали искам да го направя това видео, обаче, аз съм като цяло почитател на хип-хоп музиката. И единият от елементите на хип-хоп музиката е брейка. И наскоро виждам в някакви хип-хоп канали, се коментират имоти. И се викам, може да е грешка. Най-вероятно, смисъл, тяхното изкуство е различно. После гледам някакви канали, които са за кулинария, в които се обсъжда география. И се викам, значи е време аз да направя едно странно видео, в което да поговоря за хип-хоп. И за целта съм си поканял няколко измамници, включително и Асенчо, моето момче. Асенчо, моля кажеш добре на зрителите, да се през... смисъл да кажете по няколко думи за добре и да ви започна с въпроси, защо са такива подли измамници всички тук на масата. Благодаря за пореден, не знам кой път за поканата, за тези от вас, които сега гледат за първи път по участие. Казвам се Асен Димитров. Занимавам се с мебели близо 20 години вече и с инвестиции в недвижимите имоти. Купувам, ремонтирам и препродавам апартаменти, къщи, общото всичко, което излезне на пазара интересно. До тебе един мой приятел. Тони Аз съм, да, Антон Илиев се казвам, занимавам се с посредничество при покупко продажби на имоти вече 19 години, скоро ще станат 20. Обслужили сме може би няколко стотин, може би над хиляда клиента, ням, нямам точна статистика, така че смея да кажа, че горе-долу нещо съм в тази тема, така разбирам нещо. Човека, който ти е конкуренция, пижото на моята пенда или пендата на моя пижо, Мани от Делта 3, днеска съм го поканял тук в ролята му на инвеститор. Тоест, .е. искам да излезеш от всякакви други роли и да разсъждаваш по въпросите, които задавам от позицията на човек, който строи сгради. Добре. Аз няма да навлизам в, а, на Тони тематиката така. Ще се да. дистанцирам от неговата неговата тематика. Мануел Попов се казвам и съм съосновател и управител на Delta 3 Real Estate. На някои други вече фирми, които също развиваме, които са в сферата на sales, development а, в строителството, ли, както каза Нейчо, услуги към това нещо и така комплексна палитра от услуги в а, Real Estate и sales, накратко. Който иска да разбере малко повече за Мани, може да влезе в първи епизод с него, да натрупа още едно гледане, защото искаме да, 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 да подмине и Мартин Сребров, и Поле Христо, той се бори да е първия брокер по гледаност. Кръга на шегата. Любо, може Здравейте. да кажеш някои думи да за себе си, чисто нов за канала. Аз съм ме. съвсем нов, да. никой може би още не ме е виждал да. а, в подкаст. Любомир Ангел се казвам а, и съм брокер и консултант в а, агенция Делта 3. А, като също така се занимавам и с инвестиции в недвижими имоти. Момчета, в този канал, който видях за хип-хоп изкуство, ме направи... защото пратиха ми а, хора, които следят а, това, което правя аз. И ми пращат едно видео и казват, абе, тук един говори за имотите. Викам, окей, той всеки говори за имотите. Аз ако седна да гем всеки, който говори за имотите, най-вероятно аз само ще гем някакви хора, които говорят за имоти. И просто го подминах това видео. Обаче втори, трети, пети, бе, доста хора ми изпращат едно и също видео и си викам, бе, явно има причина да вляза да го видя. И виждам на някакъв човек, говори за сделки с имоти, обаче а, като прегледах какви видеа качва, според мен той няма опит в сключването на сделки с имоти. И се викам, чакай, ще прегледам видеята му. И в едно от видеята му засичам имена като Георги Шишков, като Юли Тонкин и реших да го прегледам на диагонал. Не съм го гледал цялото, обаче в него най-общо казано се твърдеше, че пазара на имоти се е сринал, обаче отстрани изглежда, че не се е сринал заради инфуенсъри, които имат ползата да поддържат а, теорията, че пазара не се е сринал. Възможно е, Манеш почна от тебе, възможно е сринат пазар да го държат инфуенсъри изкуствено и примерно, да речем, 2008 година е дошла, обаче Юли Тонкин казва, не, имотите не са се сринали, имотите са най-добрата инвестиция и на пазар ти да продаваш на цените, на които продаваш у мен. Според мен абсолютно категорично не е възможно. Това значи инфуенсъри. Той 27 2008 е имал вестници, телевизия и така нататък. Имало някакви канали за инфлуенс, Най-общо казано. Да. казвам, инфуенс е влияние над да. хората, нали, така да го преведеме. Аз съм далеч от мисълта, че пазара се е сринал. Изгледах нали, специално, защото и на мене много хора ми пратиха разни видеа, казаха, бе, виж тук, истина ли е? Питат ме просто как се случват нещата, защото са някакво се лъжим, има една най-малка маса, която очаква това нещо да се случи и това даже смятам, че сигурно е 70-80% от хората и съответно една малка прослойка, която не очаква това нещо да се случи, естествено сключва сделки и изкарва пари и от 70% сключват сделки и изкарат пари. Но както и да е, въпросът е следния. Въпросът е, че ето ние даже и вчера коментирахме а, с едни строители за един наш обект, тъй като в момента вече сме на фаза договор и така нататък. И те ни казаха, момчета, ние нали, тази оферта сме я дали при 4 месеца. В момента, нали, да, запазваме повечето позиции по обаче, примерно, тухлите, не може да ги запазим. Нали, на една водеща марка Увеличаваме, трябва да увеличиме цената, ако искате да ти тия тухли с 10-15%. И какво всъщност искам да кажа? Нали? За да се срине то пазар, нали, ние трябва да знаем всъщност то пазар на имотите, от какво се състои. И в произвеждането на тия имоти, вие ще съгласите всички с мен, има според мен три основни компоненти. Е, е, компонента номер едно е труда на хората, тия хора трябва да сме наясно, че те са част от нас ходят в магазина, купуват си хляб купуват си кисело мляко нали, живеят в някакви апартаменти също, е, изобщо участват по една или друга форма в, е, в пазара на всичко, така да се каже нали, потребляват най общо казано, това е едната компонента, другата компонента са строителните материали, аз тук искам да кажа и понеже съм ти гледал и други гости, економисти в Други подкасти съм ги гледал. Нали, те обясняват, че цената на суровините няма да падне. Нали, и, и, и да падне няма да е нещо драстично. И, и, нали, има някакво движение на основните суровини, но то не е а, толкова фрапантно. Или, даже ако е фрапантно, по-скоро е посока нагоре. Нали, но спадове реално няма. Нали, това са говориме, основни суровини за а, сградите с желязото, а, пластмасите, а, нали, пластмасите са функция от а, петрол и така нататък на други друг тип комодити И реално погледнато, а, това е втората компонента в а, а, този строителен продукт и третата е земята. Нами. Земята като цяло, нали, Марк Твен какво е казал? Марк Твен е казал да купуваме земя, защото не земята произвежда. е ограничена и не я произвеждат. Така че земята, нали, статистически погледнато, е една от най-добрите инвестиции, тъй като дори нали, в военни действия, защото това в момента нали, е така е, тема номер едно, земята си е земя. Дори и да преминат да военните действия след 15-23 години, тази земя си е има. И най-вероятно ще може да се урбанизира, ще може нещо да се направи на нея. Така че земята сама по себе си, наистина в комплексно на е най-добрата инвестиция. Като съберем тия трите фактора, всъщност ние получаваме цената на, на въпросното строителство. Тези фактори, според мене, няма как да им се срине цената. Да, вече от друга страна, и вие ще, сега ще коментирате, ще продължите, нали, е търсенето и предлагането. Аз съм до, доста запозната, но мисля да дам думата и на останалите да се пак да. да направя дискусия. Любо, ти също работиш с а, хора като Юли Тонкин. Според тебе пазара може ли да се държи на инфуенсери? Според мен, на инфуенсери не може да се държи, от гледна точка на това, че реално на пазара му трябват купувачи търсещи да. хора. А, мога да дам пример с а, сграда, която наскоро а, разпродадохме буквално сграда в Люлин, която пуснаха цени буквално 50-100 евро по-низки от пазарните и в рамките на два месеца от 16 апартамента, свободни, разпродадохме всичките. Да. А, което показва едно търсене, което е абсолютно постоянно. А, хората може би да се чудят в момента малко повече а, на къде ще тръгне пазара, понеже всеки дава мнение със сигурност всеки един човек, когато тръгне да си купува имот, той се консултира с роднини, приятели и всеки си изказва а, неговото виждане, като а, това, което чуваме всички. Аз лично се занимавам с а, тази дейност от 2014 година. Може би две-три години по-късно започнах да чувам как вече това е абсолютният таван и от тук нататък всичко тръгва само надолу. Ето, че това нещо до момента не се случва, като а, чисто статистически, дори може да сметнем за последните 100 години, цените съответно да. колко пъти са се сривали. Сривали са се веднъж 2008-2009 година. Търпели са някакви сривове, обаче в дългосрочен аспект, смисъл той всеки един от сривовете е за някакъв определен период от време, обаче възрастта на имота ти позволява да преминеш през някакво срива. Тоест, ти ако направиш интелигентна покупка на входа на сделката, ти спокойно може да преминеш през няколко срива, без да ти пука, ако не си направил нали, супер тъпата покупка. Господа, вашето мнение е за инфуенсърите, защото Асен ти си инфуенсър, учиш хората да правят пари, трябва да поседат в твоя канал. Стилян няма да сложи такъв, такива специални ефекти. Да. ти за твоя канал, обаче да речем, може ли с тебе, примерно, да впрегнем усилия, да канем публични хора, да плащаме на мрежите, в които използваме да се качваме видеята, само и само да държим проклетия пазар горе, да може примерно ти да се продаваш имотите? Аз гледам две настройки в хората, които се случват. Всъщност, какво е инфлуенсър? Човек, който трябва да повлияе на останите, Такива хора е имало винаги. Те са били преди във вестниците, както се спомена малко по-рано. Били са в телевизията, сега са в социалните мрежи, нали, тъй като еволюираме в крайна сметка. Но аз виждам две неща, които влияят на пазара от гледна точка на инфуенсъри. Първото нещо, което според мен влияе на пазара и което аз ненавиждам е това, че много хора си позволяват да излизат на пазара и да говорят за него в а, публичното пространство, както по телевизията, така и в социалните мрежи и да обясняват как... А, ще се вдигнат лихвите по ипотечните кредити, как пазара ще се срине и как това ще се случи. Това го случихме 20-та година с COVID-а, случихме го 21-та в Украина, като почна войната. Нали, 22-та, като почна цялата тази инфлация. През цялото време излизаха разни инфуенсъри нали, от различни бизнеси и казваха пазара ще се срине. Той не се срина. Нали, и по какъв начин хората, които говорят за пазара в положителен аспект, могат да го задържат. Нали? тия хора, всичките, които говорят за пазара, за мен лично по никакъв начин не могат да му повлият. Единственият малък процент, който повлиява на пазара от гледна точка на инфлуенсърство, може да бъде агресивната реклама. И ще ви кажа какво имам предвид, много хора не се замислят за това нещо. И повечето от нас се стараваме да седиме в новото строителство, макар с разни залитания в старото. Има реклама на пазара, която мотивира продавачите на старо строителство да искат повече пари за техните имоти и че има брокер и агенция, която би могла да им ги продаде на цена по-висока от цената на новите в района. Моето виждане е, че в следствие на тази реклама определено има влияние нагоре в цените на старото строителство конкретно. Още повече за мен лично не е нормално жилища, които са на 50 години, да се търгуват на жилища, които са чисто нови, като аз избягвам да разглеждам най-калпавите строители, говоря за тези, които са познатите на пазара, утвърдени, строещи години клас. наред, които правят среден клас. Нали? Не е за мен нормално един панел в дружба да се търгува 2400 евро, да кажем, а в същото време да имаме в същия квартал 1400-1600 на зелено. Ако искате да ме подкрепите. Може да ползвате услугите ми. Какви услуги предлагам в сферата на недвижимите имоти и кредитирането, може да намерите в сайта ми, линк към който има долу в описанието. Също така бихте ми помогнали, ако ме свържете с ваш приятел или познат, който има нужда от някой от моите услуги. Тук е момента, в който искам да ви анонсирам моята менторска програма. Тя е насочена към брокери от цяла България, които искат да повишат резултатите си. Ако искате да получите повече детайли, посетете сайта ми и се свържете с мен. 1800 на построено. И да, да, ма те ще кажат, нали, нали, знаеш, те ще ти кажат, да, но в старото нямаш риск, защото то вече е построено и може да се насежда веднага. И нали, пазара горе-долу от тони ни ще каже, но аз мисля, че пазара оценява винаги то риск на около 20-30% като цяло и оттам. Единствената карта, която е могат да извадат, е да кажат, да извадат а с е да кажат нямаме общи части. Не, нали, не, сме ги платили. <същ> Ама това имат, сме го коментирали, че де-факто има Че в... да. и процентно съотношение ги пише. Имат, имат, имат как. Да. Така, да. че... И това сме При, паспортизацията те първо ще ги попари това нещо. и то много сериозно ще ги попари всички собственици на Старо Стоиско. И ще го усетят първо от да, точно така. Това е първото важно. Но това е много една широка тема. Интересно, трябва да им извадим един паспорт да видят на хората. Мисълта ми че за мен лично инфлуенсърите абсолютно няма как да повлияят на пазара да го държат. Хората си имат мозък в главата и могат сами да си вземат в крайна сметка крайното решение. Това, което влияе на пазара на недвижимите имоти, както каза Мани, действително това са заплати, суровини и земя. Тук имаме два основни проблема. Първият е, че с дигането на инфлацията хората имат нужда да изкарват повече пари. Аз като човек, който занимава с производство, който прави ремонти, плащаме все повече и повече и повече, защото ти хората трябва да едат. Те са като нас, както каза той. По отношение на материалите, това е малко спорно, защото аз пък виждам някои суровини, които падат. На мен ми предстои почвам да. 5000 РЗП да правя в момента. Виждам, че някои неща леко мръднаха надолу за сметка на други, нали, които се влияят много от горивата. Но действително, аз лично виждам, че към момента суровините започват леко да се успокояват и надявам се да е така. Тоест да mm -hmm. имаме един сравнително равен пазар, както беше 2018-2019 година, когато нямаше някакви големи Това амплитуди. Е, че ти големите амплитуди, нали, те като ги гледаме последните няколко години, те беха нагоре реално. Да, нали? да имаше и сваляне надолу, обаче ти виждаш, че реално няма от едни базисни средни нива, както кажеш да. казваш ти, не дропва. Нали, не падат, а по-скоро ако се качат нагоре, връщат малко, след това пак се качват още и ти като фанеш Примерно средно претеглено за 3-4 години си нагоре. Като човек, който купува желязо всеки месец да. а, и в момента особено в изваредни количества, няма да се върнем на нивата от 2020 година. Това е ясно. Това е ясно, да. Абсолютно Идеята таки. е, че в първат, първата част от инфлацията, която започна, се дигнаха много рязко материалите, сега леко охладняха, но няма да се върнат на тия Ти помниш но... ли колко беше 20-та година желязо? Аз, Не ми помня. Мисля, Аз мога да говоря за дървения материал много. Да. Защото ние купувахме на 270 лева кубика, без да е да се сух дървен материал, материал стигна до 800 лева. Да. Абсолютно. В момента. А той желязото беше горе долу по 3. До 3,60 е беше стигнал. Точно така. И точно 1,20 е. беше долу горе. 1,20 е. беше, да. да. Но няма да се върне. На тия. Е, няма. Няма ясно. се върне на тия. Е, са около 1,50 в момента. Но това пак е по от Някои 20. успяваме и малко по да купим. Ама... Да, да, не, аз. Ще си говорим но, след това, и... ще, ще ти кажа. Но третия основен фактор е най-големия проблем за мен лично е това, че цялостно пазара седейки високо, хората купувайки жилища, собствениците на земя вече не са, нали, абе, дай тук имаме една колиба 50 квадрата за събаряне с 500 квадрата место, тъй като не са оцелили правилния момент, в който се построи, когато са били двама трима собственици, и сега, когато са 13 маймуни на клона, всеки иска по 4 всеки Иска по 4 апартамента. Да. И строителите Изтръпват. Аз съм говорил вчера с един инвеститор, който казва и казва, вече си говорим за някакви обещания 3,6-3,8%, на каква цена да продаваме. И това не е в центъра. Да. Ако е в е. центъра. Не, в центъра да. стигат 50. Е. Да. Но идеята то е, е няма че ти как да направиш добра цена на пазара, няма как, да не отнесеш хейта е. от крайния потребител, при положение, че основата на цялото нещо е, че на тебе ти трябва земя. Hmm. И земята е собственост на някакви определени хора, които те искат, съответно, тяхното нещо. Преди са години да искат много по-малко. Са има и варианта, нали, защото ти го кажеш, разгледаш обещението има го варианта и директно на покупка. Според мен е там, нали, от гледна точка на предприемача, защото ние така... Е там риска Тали... е много по-голям обаче. И, какво значи по-голям? Ти купуваш земя, нали? Ако се върнем на това, което в началото ти казах, Не? какъв риск да. има? А, Какой аз е на за това цена? купувам земя. Да, Точно така. Моите инвестиции са в е Да, да направя това, което правя най-добре. Прекъсвам гостите си. Да, това, не? верно. А, аз а, по отношение на инфлуенсърите не мога да кажа, че имат такова влияние, че да влияят на, на сериозен пазар, като пазара на, на имоти. Според мен най-сериозното влияние е това на търсенето и предлагането. Това е нещо, което, което определя цените и като цяло нали, виждам в медиите да се прокрадват, те са периодично излизат такива новини, че видите ли от 1989 та година насам сам до сега колко е намаляло, колко е намаляло населението на, на, страната като цяло. Това е така, защото границите се, се отвориха, да не говорим след 2007 ма но това е за населението на страната. А всички в частност говорят, а, а, коментират населението на България как намалява, а всъщност са се фокусирали върху цените на жилищата в София. Не коментираме цените на жилищата в Велико Търново, да речем. Коментираме а, всички в София и казваме, добре, след като намалява населението толкова много, как, а, как е възможно цените да растат? Защо? И обяснението е много просто. Всъщност има а, миграция от малките населени места към големите. Това се случва във Варна, Пловдив, Бургас, София и може би само в пандемичната година 2020 по статистика мисля, че не е нараснало населението на София, но статистиката за населението също е малко противоречива, защото не всеки си прави адресна регистрация, особено като живееш под найем. Когато mm -hmm. живееш при роднина, да речем живееш в апартамента на Чичоти, не му плащаш найем, това не се обявява никъде. Чичо ти притежава апартамент, който в данночето е декларирал като празен, но там живее племенника му и де-факто племеника му няма адресна регистрация и, и в статистиката имаме един празен апартамент а, и един човек, който не живее там. Всъщност апартамента е пълен и човека да. живее там, но за статистиката нещата, цифрите изглеждат по, по различен начин. Има, има, нещо, което никой не го зачеква и това е примерно, че преди 90-та година много хора са живели по някакво поколение в един апартамент. Бабата, дядото, примерно младото семейство. Да. всеки, е в стая. Много говорят точно за това да, нещо. Да. Защото бабата и е дядото са в едната стая, младите са в другата стая, третата стая примерно са децата, докато Аз, сега да... са пръскат вече. Сега ще прекъсна. Прекъсни. Зрителите <laughs> Щото, ще кажа, че дядо ми беше на гости човека на 81 години. Да, да, много работи и точно, нали, стана въпрос за това. Той ми вика, бе, защото той между другото е доста добре. Нали, има YouTube, гледа, нали, гледа, информира се човек. Гледа ютуб да. YouTube на 80. Да, да, сей, да, да, да. Даже между другото си прави, гледа от тия руските клипове, си конструира разни работи, много е така фене на платформата като цяло и съответно има достъп до всякакви неща, всяко съдържание. Му излиза и на него. Канал и... за брех, гледа ли? Е, Пазара е, Той човек. <съпи> <съпи> имаше ни касетки ВХС на времето, сръбски, <съпи> както и да е. Но, но, с него си говорехме и, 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 и той ме питаше, вика, сега колко струва примерно един тристаен апартамент. Е такъв разговор, защото той на времето взимал панелка с кредит от ДСК, от ДСК са, нали? ДСК са, са, да. Са, са да и, и го смятахме, той това ни казва, вика, да, истината е, че, нали, Проблема не беше в парите толкова, защото ми каза, че 300 лева му е била вноската на, на, годишна база, което нали, обаче вика се един кредит 30 годишен, защото вика и тогава си имаш такива кредити по 30 години ипотечни. Да, вика банката наистина не взимаше лихви, обаче проблема беше да се докопаш до този апартамент. И аз, защото, нали, аз даже и в един преден епизод го казвах колко всъщност некачествено е било изпълнението на панелката. И, и оня ден говориме и му викаме, бе, така и така, ти, е, какво става? Вика на се и при първия вика сериозен дъжд, ама направо като изведромите ми тече, вика от покрива. Когато погледнах вика, те една дупка там и я запълнили с вестници с това с говориме дубка дупка на, на, покрива. И вика и то си тече. И, и ясно викаме, добре да е, няма, нямаше някаква гаранция. И той каква гаранция бе? Вика, ти едва си се доредил да го вземеш. Вика, ако ти же им кажеш гаранция, ще ти кажат, ама ако не ти харесва, чао и ще от следващия. Така че нали, тогава имаше просто дефицит, всеки искаше да отиде, вика, ти чакаш, молиш се, връзки, не знам какво, за да мога да вземеш един апартамент. Така че нали, от тази гледна точка и нали, да, ти имаш парите, приемно, няма проблем, направено е да е достъпно, обаче тя стоката пак е далеч от тебе. Моята покойна баба съм водил същия разговор с нея, защото тя е на училище, които успява да купи за леля, покойната ми леля, каза, така. Заплатата ми беше 200 лева. Вноската, те са имали някаква вноска като първоначална, на която са давали и след това всеки месец са изплащали. Вика, беше 18 лева на месец. Mm. Нали, е което е, толкова, е, толкова, което е точно страхотно съотношение нали, да. спрямо заплата. Нали, 10% да ти е вноската за жищо. Супер. И тя вика, ние сме се борили 15 години да окупиме го това. Да yeah. залелелете. Вика, живеехме аз, дядо ти, баща ти, леля ти, вика, всички живеехме в един апартамент, който сме си купили 60 и някоя година. И 83-та година успява да купат едно ЕПК с 300 зора. и аз да си викам, се, добре, е, ти, нали, защото я питам, ти 10% от дохода ти е било това, нали? Да. Що не купи още някой? Тя вика, те не даваха, бе. Е, как да? За не може вика, вика, всички знаехме, социумс. че трябва да имаме собственост. И не случайно всички са имали собственост. И до ден днес, между другото, статистиката не знам дали знаете, че сме топ 6 в Европа на... да. по собственост. 84. 84%, да, 84%. Въпреки... Извинявай, че те прекъсвам, но въпреки, че по закона за едната собственост, аз имам също такъв пример, в който мой, моя дядо купува апартамент, който е над 150 квадрата, на който го а, се налага да впише друг човек, който точно, не е от семейството, точно за да може да бъде със собственик с него. И са живяли повече от 20 години с 6 човека наематели в този апартамент. Аз имам мои роднини, които имат, имах, имат апартамент на патриарха, 150 квадрата точно, които до 93-та, 4 -та година са живяли с такъв човек. Въпреки, че нали, след 89-та уж промени и едва му се отървали от този човек. Тоест, това не е лъжа, това е абсолютен да. факт, което се е случва. Обаче, Асене, истината, истината е, че а, има една много голяма аудитория, която има някаква носталгия към а, соца. И, а, това Доста не, да. и това не е на една... да, точно голяма е. И има хора, които използват това нещо, нали, за да обяснят нали, на младите хора, които не знаят, защото сега аз съм 90-ти набор, аз не знам как е било по времето на соца и какво е било и що е било. Или разни хора, нали, горе, които са малко по-големи от мене, пак нямат представа какво е било, защото не са живели тогава. И на тези, които използват носталгията по соца, набиват, се опитват да набият в главите на хората и да им внушат на младите хора, че тогава е било по обре Обаче най-просто да се информираш от семейството. Аз съм живял малко по по това време аз съм 78-ми набор. А, всъщност е имало Софийско жителство. За да си да, купиш, имам, да. А, да получиш правото да живееш в София, да си купиш имот, трябва да, ако не си от. София, mm -hmm. а, трябва да си примерно Ватман, както Евгений Минчев, за да, за да дойде в София, бил човек управлял. Или брака да, е да, да, или да, е подиви, да, скрич. защото той е рептил, гущероподобен е, а и, да. а, ще кажи, хубаво беше едно време, като нямаше вас какъв си мръсен. А, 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 И вече, а... за градския транспорт no. беше 6 стотинки, само no. да ви кажа. No, да, no, no, си но, за соц само това, което искам да ви кажа, защото аз съм роден през 80-те, нали, не съм го хванал, за да говоря на тази тема в детали. Но съм си говорил много с бабите ми и защото те, те си били фенове на соца. И това, което аз останах обаче с впечатление от двамата ми дядовци, които са военни, те казаха така. На нас ни харесваше соц. Проблема е, че соц това е според моите дядовци, полковници, единия от които е бил ветеран на Втората световна, на който съм кръстен. Той каза, това е абсолютен строй за слабите хора. Всички трябва да са равни, да са прави до струга, и разликите, които се създават между тях да са минимални. Единия да кара Москвич, другия Жигули, третия нали, да кара а, Варбург. Нали. Аз ти и трите да коли съм ги имал. Аз нищо, че съм нали, толкова малък уж. Но казва, големия проблем е, че хората искат някакъв избор да имат. Mm. А ти не им даваш избор. Ще пуши или стюардеса, или БТ, или Арда. И няма. От всичко по три, като избор. Единият завижда на другия, че кара лада, защото била по-бърза, пък той е кара москвич, ма москвича му бил по-здрав. Един живее в панелка на четвъртия етаж, другия живее в ЕПК, ама на десетия етаж. И така е било създадено строя, че общо взето да не се чувстват наранени един друг хората. 80% при покриване, 20% отгонение. И това, което на мене ми прави впечатление, е, че това е абсолютно непостижимо. Е а утопия, няма как да стане. Е, то за това ще няма, няма как да стане? Ние живеем в капитализъм, а капитализма няма прошка. Връщам в разговора за хип-хоп канала. Да. Там, там yeah. беше даден един пример. Ще дам думата на Любо, след като каже това, което искам да кажа, че един собственик, като пусне обява, това вече го слушах го в едно от видеята, които ми беше препратил на пътя, че един собственик, като си пусне обявата в интернет, телефона му се запалва от брокерите. Това е факт. Mm -hmm. Освен, че му се запалва телефона, то интернет сайто му да се запалят от неговия апартамент, който да се появи във всички квартали и така нататък. Така че, тук съм съгласен с хип-хоп канала, който следя, от който получавам видеа, че реално има такава некоректна практика. Обаче, там имаше едно твърдение, че ако човека напише, че обявата е за без брокери, и брокери не се обаждат, той няма да получи входящо обаждане от купувач дори мото му да бъде на драстично занижена цена. Това аз ще модерирам разговора и се опитвам да не изказвам лично да мнение. Нека Любо да кажа, Чак, Чак, любо. само последното изречение. Ако той си пусне имота за на занижена се. цена, никой няма да му звъне. На пазарна го пускаш, никой не ти Реален купувач обаче. Така, реален да, реален да, купувач, да. който макерите иска да го купи. Му да? Да. Да. дори, примерно, имот, който струва 200 000 евро, дори да го пусне на 100 000 евро, няма да има директен купувач, който да му звъне да му купи имота. А това е в музикалния канал си го казах. В музикалния канал. И, разбира, и, разбира. и там нали, се създава едно такова усещане, че, примерно, ние брокерите. Асене, ти, чакай, ти не беше. Аз към, съм тук по погрешка. Да. <съща> <съща> ние, ние брокерите създаваме едно такова усещане, че има голямо търсене. Обаче то всъщност това търсене го няма и това търсене ние си го звъним и ние по този начин с инфлуенсерите заедно държим пазара да не падне. Тук, между другото. В а, чисто статистически, може би повече брокери звънат, защото все пак това има работата, и те търсят постоянно. Понякога път търсят за много хора. понякога път дори за един купувач може да търсят пет брокера от различни фирми. И всеки един човек, който си е пуснал а, обявата да му се обадат и такива, които имат клиент, и такива, които нямат клиент, с претекст. Да му продават неговия апартамент, да го имат като обява в тяхната агенция, но все пак имат търсещи хора, които също и те си разглеждат обявите, Те също гледат и няма как, ако нещо е на по-ниска цена, да не се обади и, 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 и директен клиент mm -hmm. и на двойна по-ниска. И тези 10% по-ниска, според мен, ще го давят. Да, та дори, та дори mm -hmm. и един а, брокер да ти търси. Ти като купувач също си преглеждаш обявите и също ако намериш нещо на изгодна цена ще го купиш. Пазара в момента е толкова ускъден на а, оферти. Нищо че виждаме сайт в който а, е пълен с обяви отваряш една страница има примерно по някой път 10 обяви на един и същи апартамент. Това ни създава една иллюзия че има много. А, нещо, това как... вие брокерите създавате тази иллюзия? Ние го създаваме, точно така. Е. <laughs> така е. А, когато предлагаме двете агенции един апартамент, се случва точно това нещо. Но реално, ако разгледаме всичко в детайли и потърсим в един квартал колко а, Реалност, реални апартаменти има от даден тип, защото един клиент може да търси двустаен апартамент, готов, да кажем, в квартал като Люлин. За да, според мен, за да е... Прекъсна. Да, да, аз умишлям. си Аз защото съм от цел, бе. И аз съм от цел. Само искам да ти кажа, че в Надежда 4, защото продавам тук на един мой близък такова, едно, едно, ЕПК двустайно, в Надежда 1, 2, 3 4, знаете ли колко оферти за двустайно ЕПК има? Колко общо има апартаменти се продават? 7. 10 са обявите, апартаментите са 4. значи е, близко мя. Аз... И сега представете си, будиш се една сутрин и ти си един крайен клиент, който си търси апартамент и си рови в порталите. mm -hmm. будиш се в една сутрин и с магическа пръчка се е появил филтъра, при който обява не може да се... един имот не може да се предлага повече от една агенция и да съществува в имотните портали. Няма менте обяви. И, тикво и ти какво правиш? Пазара ще сирине, бе. Пазара ще Кто се окаже, че е... А... Над 50% от обявите, шишчезът. да не кажа 70% ще изчезнат да. и се показва, за... че да, нямаш никакъв и... избор. За найемите са към 70%. Найемите да, просто да тази да в, в тотален шок, да, може би са да. и повече. Аз лично съм си виждал мой апартамент, който година по-рано съм си качвал обява за него съм го виждал в обява в друг квартал за продажба. Е, и аз, то студентски град, тук е и апартаменти с него, и ги си го гледам в Диана Бат апартамента. И му звъна а на а той. Си. И му звъна той, му викам, кога мога да видим апартамента? Нали, той ми вика, ми, той човек, а това най-почва ми обяснява някакви глупости. Аз даже не го помня, какви глупости ми обясни. И накрая му викам, слушай, какво е? Викам, аз съм собственика на този апартамент, апартаментът се намира в студентски град. Викам, махни обялата. Четири пъти ми се е случвало това с мои имоти. Да, да, ние е е да се е е вкусно, е, е. Че, обаче е важно за аудиторията, която ни гледа да знае, че, защото те си казват, чакай сега, тия нали, са, всичките нали са, нали са брокери, що се подиграват на другите брокери. А сен, аз Сенч, моето е брокер. Се включва, края, да. да. А, важно е за всички, които гледат канала на Нейчо, да знаят, че всъщност агенците за недвижими имоти се делиме а, общо на два типа. Такива, които а, си вършим работата както трябва, не пускаме фалшиви обяви, не се занимаваме с глупости. И една друга прослойка, която всъщност прави кофти името на всички наши колеги и това са хората, за които говорим. Това са тези, които пускат фалшивите обяви, фишинг обявите, които не си вдигат телефоните и общо взето хората, когато се сблъскат с тях, са много разочаровани и след това слагат на всички нас етикета, че това са брокерите, те не стават. Така че ние, знаеки тук от, от кои сме, се шегуваме с тях, но е важно за вас, зрителите, да, да знаете, че всъщност това са... Това са като, как да кажа, това са съвсем различни неща. Ние, ние ние не ги имаме за колеги тези хора. Аз не ги, аз не ги като мои колеги. Тук е място да направим препратка към епизода с тебе, не помна кой е номер е. В него на два, два, часа говорим точно за способа за да. менте обявите, за Фишинг агенциите, как могат да са разпознават. Обаче като цяло, да, два типа брокери. Аз само да който... ви кажа, че музиканта каза, пак че... Пак прекъсваш, да. В музикалния канал имаш предвид. Да, в, музикалния да, канал музиканта каза, че все пак има ни 5%, които си вършат работа така изстранно и ги изключи. Само да ти кажа, че Брейк е танц, Той е танцор. Добре. Може да и балерина да е, не Добре. знам към кой тип танц спада, обаче да. Това Но, ще е хубаво да бяхме прегледах, прегледах, прегледах тази сутрин една малка част от uh, видята в този хип-хоп uh, Брейк канал, uh, като видях между другото нещо, което ми направи впечатление, което аз съм го виждал обаче в Старблок. Те казаха за новото строителство колко а, било некачествено, как в а, апартамент, в който има отеч под а, гипсокартона са сложили парче от а, кофа, за да, за да не спре теч, а само да се пълни кофата, докато преладат имота. Е, аз това нещо съм го виждал и от Старблок, например на живо. Аз мисля, че ние сме виртуози в сътворяването на всякакви mm. мизерии. Дай ни малко тиксо и тел и може да закърпим всяко положение временно. Това може би някой брокер обаче го е направил. Мисля, според мен е да. Нека споделям. Да, да, този въпрос, който ти зададе, който е нали, ако Крайен клиент, крайен продавач реши да си публикува само бялата, понеже аз от всички вас нямам общо с търговият си имоти, защото не съм брокер, аз съм го правил това нещо. Не му вярвайте и мога да кажа какъв е крайният резултат от това нещо 2 21 2 от апартамента които подготвих за продажба си ги реших че ще си направя експеримента сам и ще си ги пусна за продажба направих си хубави снимки пуснах си ги за продажба в следващите 25 дена имах 160 огледа правил съм си статистика официално колко човек са дошли. Това, че ми пръснаха телефона брокери, беше ясно. Това има е работа да търсят имоти за техни клиенти. Mm -hmm. От 160 общо огледа, които съм направил, имах 4 директни купувача, които дойдоха и 4 нямаха пари. И и двата имота ги продаде в един и същи ден. Моя, който е доверен брокер до ден днешен, който преди това ми беше продавал и други имоти. Му Иска, му направиш, каш... Може да му направиш реклама? Да, той абсолютно, е абсолютно да, да. поздрави за Митко Касабов от Саутвил. Да. Нали, топ машина, продавал ми е преди това имот и аз му казах, Митаче, не искам да ми се сърдиш. Пусни си обява, обаче аз ще пусна обява, искам си направя социален експеримент. Какво ще стане? И той вика, нямам проблеми с това. Просто да знаеш, брокерите ще те пръснат от звънене mm. и това и стана. Но това, което искам да ви кажа, защото нали, там се продадаха имотите за един месец и двата. Той ги продаде и двата, перфектни сделки, всичко беше 6. Хората щастливи. Сега, откакто качвам всички проекти, които правя. Защото целта на моя канал е, аз занимавам с мебели като водеща дейност, купувам си имоти, ремонтирам ги, продавам ги. И в моя канал показвам какви имоти правя. Може да не им харесват на хората имотите, може да им, не им харесват локациите, може да не им харесват мебелите, може мен да не ме харесват. Но това, което мога да ви кажа по-любопитно, е, че много хора естествено пишат. Защото аз споменавам, че все пак този имот се подготвя за продажба, нали, съответно. И много хора ми пишат. Колко ще струва, кога може да се направи оглед и така нататък. Ще ви кажа, че в последните три месеца, тези три имота, които в момента подготвях, са ми писали, може би, 40-50 човека, които се интересуват от директна покупка. Които се обажат директно и казват, ние не искаме да плащаме комисионни на брокер, искаме да директно да купим. Окей, пазар е свободен, купете. Интересното е, че от всички 40-50 човека, които са ми писали, са ми извъннали 10 намерения. Mm -hmm. На оглед са дошли двама и двамата нямаха пари. Тоест, ако за мен лично стратегията на един човек е, аз няма да купа този имот, защото трябва от да комисиона на брокер, в 999 случая от 1000, в които аз съм се сблъсквал, този човек няма пари за сделка. Не за брокерска комисиона. Той няма въобще пари за сделка не нали, продължават да се движат такива хора, които вярват, че заобикаляйки брокера ще имат много по-добра сделка. А лошото е, че ако попаднат на мен, аз съм търговец и занимавам се с търговия 20-та година, аз ще им взема повече пари, отколкото ще им вземе и самия брокер. В те между другото, ти кажа тук и Тони, не знам, той има и дори по-голям опит в брокерството и от мене и от всички нас, аз мисля, че и поне от обратна връзка от клиенти в годините съм получал и най-големите измами и гадни неща на хора, които искат да си купат, между другото са им се случвали директно. Между другото Митко директно, Калайджиев има един много готин лав, той казва, покажи ми една сделка, която си направил директно като купувач. С някой продавач и аз ще ти кажа колко двамата се е прецакал. Да, Единствените съм, случаи, в, бъде, в да, които да. аз примерно съм купувал директно, изключвам инвеститори, нали? Там е ясна да, стратегия. Това ще, се пак да. Единствените случаи, в които аз купувам директно, нали, като инвеститор, купувам само земя директно. Mm. И то купувам земеделска земя водещо. Там няма, той брокера няма интерес да влезе в моята сделка, тя е 2000, 5000. Къде ще го разкараме от София по нотариуси Фрадомир в Радомир в Перник и така нататък. Това е тотална глупост, но интересно нещо, което исках да ви споделя за финална отговор на този въпрос, който нещо е зададе, е, че хората, които идват в момента на огледи на тия апартаменти, всъщност два от тях се продадаха вече, близо 30% от тях аз съм познато лице и те са видяли имотите, но идват с брокер и аз ги питам чисто от любопитство. Защо имате стратегия с брокер да имате? И казват ние си имаме доверие на брокера. Ние знаеме, че адвоката чисто документално може да свърши работата, но той не познава толкова в детайли нито строителство, нито какъв имот купуваме, нито да ни консултира правна ли е стратегията за тази сделка. И той само той юридически мога да е да юридически спече. грамотен, документално ще ни оправи. Това е ясно, ще ни вземе 1000-1500 вместо примерно 5 евро. Но той не може да ни консултира. Това ли е нашия имот? Ами ето, бе... И всички хора казват, ние си имаме водещ брокер, Ама и той е... ни опра нас. Ама естествено, и ще кажа, то има много, много просто. Не може всеки от всичко да разбира, и ще ви дам тук един прост пример. Баща ми е лекар, нали, човека той като му, се, като му изгърми кружката, ми звъни, особено защото има един абажур, дет не мога да го махне. Нали, той не мога да го махне и ми звъни на мене и вика или ела да го правиме, нали, т.е. да го направя аз, или ми прати някой да дойде да го направи. И нали, в интерес на истината, ако на него му трябва да си купува кола, ще си отиде в магазина за кола, там има търговец на автомобили, той ще му каже, ще му обясни какво да направи, как да направи. Ти иска да си купи имот, като не разбира от строителство, защото е лекар, от други неща, разбира. Нали? Какво смисъл трябва адвокат, като си викне точно както кажеш ти, това е в защита изцяло на твоята теза. Аз затова смятам, че брокерите, нали? Са, аз не, не мога тук да кажем, че всички брокери са супер, че тия неща там, където се казват в канал музикалния, няма някаква, според мен, около 20%, горе-долу, 20-30%, така грубо ги оцелва там, този въпросният човек, нали, като цяло. Има някаква има попадения. Да, има така някакви попадения. Около 20%. Да, да. нали? Има фалшиви обявини и казахме, шата. има си и мошеници. И те са голяма има, част от... Между другото, да... аз съм на мен, си, да. е, че има много голям процент също. аз съм много критичен. Mm. Нали, на, на много големи моменти са ми се обиждали нали, брокери, инвеститори и така нататък. Защото аз съм като човек, който си влага трудно изкараните пари в тия неща. Аз съм крайно критичен и към строители, и към инвестиционни компании, и към брокери. има така и така. И, и, да да е. и за това не може да се работи Всяка една сфера. Нали? Това е след да кажем: а, един човек е адвокат. Има mm. и адвокати, които са много добри. Има адвокати, които не са толкова добри. Има фризьори, които са много добри, има такива, които не са добри. Mm. Така че също Всяка професия си има черните овце. Да, има тишини, които са добри, имат такива, които са добри, има такива, които са мошеници и така нататък. Но другото което е тук се засяга само един а, процент. Една комисионна, която някой трябва да плати и дай да не я плащаме. Да обаче тук не става въпрос за всичко което като стойност би ти дал този брокер. Ако mm -hmm. един човек е добър той цялата може самата структура на сделката да тя направи по добър начин може да ти договори по добра цена отколкото може да си договориш ти. Може условията които. А, както ще премине самата сделка да ти договори. Така че те са много нещата и един човек, когато идва за първи път на пазара, ще си купи първия си имот, той няма как да ги знае. В случая, Тук за, за непла... не. Извинят, прекъсвам, за неплащането е важно хората да знаят, независимо дали идват от Велико Търново, от музикалният канал или от където и да е, когато дойдеш да си купиш имот в София за първи път и не си си наел брокер да те представлява. Де факто ти не избираш човека, на който ще платиш и когато си харесаш имот, ако този имот се предлага от агенция за имоти, човека, който обслужва продавача, ще ти поиска 3% а или 3,6%. И ти искаш, не искаш, а, ще се наложи да платиш, защото имота, който си харесал, ще се обвържеш емоционално, защото в началото си мисъл, че има голям избор, виждаш, че само 3 имотите в твоя квартал, харесваш единия и казваш, искам да го купя. Окей, okay, 3,6%. Като това може да го избегнеш и също, и също тази сума да получиш пълна, пълния комплекс от услуги, които ще ти предложи твоя брокер, обаче ти трябва да го, а, трябва да го ангажираш да, предварително, да не, не да го обикаваш сам. Uh -huh. И много от хората не знаят. Аз между, съм убеден. Между това, това. Това, да, мене мене да, ме да. спаси само да кажем, брокера, който водещо работи с него, пак го споменавам Итко Касавов, ме спаси миналата година от загуба точно 1 милион. Да. Срещу 3,6% бях си навил на пръста, че купувам една сграда и а, дори бих казал, че в един да момент даже емоцията малко зе превес при мен, защото почвам да виждам от среща какви пари ще изкарам. Mm -hmm. И аз а, си говоря с продавача и виждам, че продавача не е много така открит. И започвам да правя срещи с съседи, с тоя Сония само и само да поручвам нещата. И накрая му брокер съответно се, се намеси започна да поручва нещата и накрая ми показа, че сградата има проблем с комуникациите, който не може да се реши. И ми е, то Тоест, много толкова сериозен проблем с комуникациите, че аз щях да си гръмна едно милионче. Да. И това ми, го, това ми го спестява брокер. Ей. И после ме питат за тебе не е ли по добре да правиш без брокер? Не, въобще не ме интересуват. Ти просто... Аз тая да, година между да. другото ще дам над 50 хиляди лева за комисионни тази година. Аплодисменти. За, а, за, а, за, а, за, а, над 50 хиляди лева в брокерски комисионни давам тази година аз като човек, като който е на пазара, като, като, като никакъв човек на пазара. Като -а а, едно, много, си си един е, е, Един много прост пример, аз забелязвам, че хората, които за първи път ще купуват са на мнение, че не трябва да платят на някой, а хората, които това нещо го правят регулярно те знаят, че трябва да изпитват имоти. нуждата. Точно така. Mm -hmm. с тези, които инвестират в имоти наистина разбират от това нещо, всеки един от тях има брокер покрай него. Дали един, дали двама, пет, десет и така нататък. Но той е подбрал една група от хора, които те се занимават с това нещо. Твоята фраза го, за фани и... му подбери. Долу да, любич, фани че. го подбери няколко <laughs> оферти и така. <laughs> Аз само искам да ви кажа нещо много интересно най-добри ми приятел от детските години решава, че си купат апартамент. Те са две кратки истории. И му викам, да нали, познавам с цял живот, няма да ти взема никаква комисионна. И майка му и тако. И почваме да, да ходим на огледи. Нали. И аз му казвам, даже нали, пращай ми оферти от други брокери, аз няма нищо да взема. Познаваме се от бебета. Нали. Са, нормално е. Аз така смятам. По принцип, може би не е нормално, но както и да е. Какво стана накрая? Купих си апартамент с друг брокер, потиха си му 3,6%, нали? Ето, и а, си купиха, да. Защо от строител, ти кажа, да, да. от строител, който ние работиме с него, който строител ни плаща на нас по принцип също комисионно. Това е, си искаш да кажеш, те се отиши на оглед без тебе или? Как да, се отидоха а, майка му, понеже тя беше по-проактивна, нали, те винаги има някой в групичката, който дърпа по очи, и нали, абе, остави го, остави го, той сега има работа, или той това, той нам. По стечение на, на обстоятелствата, явно не съм можел да отида точно тогава, когато тя е искала да отиде на сградата, където ние по принцип я но с друг брокер. И му как, ето, са ти отиде, купи, нали, а това ти си комисионата, това може ние да изкараме някакви пари от цялата тази работа, а вие да си спестите. Но го направиха. В последствие на, на сестра ми най-добрата приятелка решават да купуват имот. Същата, едно към едно, същата ситуация. А и, ги и им казвам, и им обяснявам, и те отиват, и си купуват, и пак от такъв инвеститорът ето работи. Всичко мисляв. е емоции и нетърпение. Обаче а, това, тях, на тях никой им защита интереса. Тогава някой движи и... интереса на инвеститора. Е, е да, ама аз по път съм забелязвал следното, че тогава по някой път се намесва някой от родата и вика, са то на наш гръб ще изкара пари. Да. А, а ти си им казал, че не искаш да, да, да случай? Да, ама. Да, да премина към следващата тема. А, по принцип, а, ако искаш, тръгвай, Не след малко. Има още 10 минути, Той е много. Само, за, е за, е много за, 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 за тази тема, която коментирах, ми искам да кажа, че ако някой реши да си пуска имота на пазара директно за продажба а, за 200 000 евро. и и не му се продаде апартамент и смята да го намалява на 100 000 евро апартамента е в София, може да ми пише директно на мен. Няма проблем. На да, мен също. И, и аз, имам интерес. Всъщност на всички на масата може да пише, защото... Ние оферти. Защо... Ние ще се въздържим. Защо... Нека да има за Нека при него да има. после ще ги пуснат на пазара Добре. на двойна цена. Да. Да. Пазара да, се е сринал. Пазара да, гърми. Pazar se je strinal. Eli je to, ali je drugo, ne vem. Виж момчета, е, според мен цялата схема там е отиди в брейк пейтриана и плати някой лев, защото ще ти каже нещо така. Много ясно, защото е, да че масово хората обаче купуват това? тази версия за нещата. Обаче виж сега, това, това което е, гена кое да купуват, купуват неща. той ти създава някакъв много голям страх. Значи първото, което е стрес, Инфлуенсърите държат пазара горе. Второто, да, което е брокерите държат пазара горе, нали купувачи няма. Ние брокерите не ли купуваме, ни ние само звъним, обаче не за пазара. Затова са виновни по принцип американците. знаеш, по мен трябва да направят... Всъщност брокерите, вие опирате пистолети в главите на хората, за да подписват тия договори, да теглят тия кредите. И това е цялото нещо е абсолютно вие Тука, Тук на масата има okay. хиляди сделки опит и аз да, мисля, че толкова много хора това са, са Това е на да. оръжие. Това е само благодарение на оръжие. Това, това което е. не става с блага дума, става с пистолети Тоже блага дума. Така, и на договорките с банките да може да водиме клиенти, които да се заробват с кредити. Да, да. Защото да. вие да сте да. партия аз да, банките, знам, брокерите да, и строителите са да. сте така. И да си довършим мисълта. Гледам това Брейк канал и, и си мисля, нали, слушам, какво говори човека в него, Break point. И, и разбирам, че нали, имаш, ти имаш два лоста, с които можеш да накараш някой да предприеме някакъв, някакво действие. Да речем основните са алчност си страх. Да. И там виждам страх, страх, страх. Да речем, за нас брокерите е изгодно да движим мисленето на хората с алчност. Хубавото в нашата ситуация тук е, че примерно за нас може да има стотици часове, в които може да се проследи начин на мислене и съвети, които ти даваш към аудиторията си. Да речем, ако искаш да се абстрахираш. Обаче там има едно насяване на страх. Страхувай се, инфуенсърите държат пазара висок. Те не купуват, те само държат пазара висок. Брокерите звънят по телефона, държат пазара висок. Mm. А другата, другата много тънка точка, която хваща той, където тук мисля, че има доста да си поговорим, е банките. Купуваш имот с банка и той не е твой, ти нямаш собственост там. Докато това е една от най-големите дебилщини, които аз чувам навсякъде, защото да, имота така. си е твой и изцяло и напълно. Ти може да правиш каквото си искаш с него. Ти можеш да съдиш картофи в хола си? Ако ни протече на съседа, можеш да съдиш картофи в хола си? Е, и, и никой не може да ти каже нищо. А можеш ли да си направиш частен стрипти и да наканеш тук нас спетимата в хола си? Само искам и... да ти кажа, че а, насяването на страх, нали, ако целта ти е да предпазиш хората да не се отдават, mm. трябва да се прави с факти по интелигентен начин. Ама не схемата е И да най-важното нещо, което хората трябва да забележат в подобни музикални видеа, е как завършват тези музикални видеа. Защото ако музикалното видео започва с това, че една стока се срива и не трябва да инвестирате в нея пари, М -м -м. но аз ще ви обясна къде да инвестирате пари. Ела, ела не в... е много коректно. Ела но... в Бейтриана. Дай 320 ще, ама, ще ама, кажа. Да? Ама точно е там, е там се смисля. Забравих за 360. Аз исках да че? видя къде да инвестирам, обаче като ми казаха 360 и викам, а не. Аз съм присняла, не да бъда. И уси останахме, между на традиция. аз имам. Виж, тук аналогия. 360. 3% и 6%. 6%. Да, <сък> то <това, сък> явно там идва 3-6. <сък> Искате да кажете, че бреб, човека между... е Манаш аз си мисля, че там некъде най-вероятно тъничко в някакъв момент че почна да се прокрадват някакви консултантски ущи. или нещо друго. Или някакви Ще ви кажа само една много кратка история. Тони може би ги помни тия моменти, а на времето имаше едни ирландски такива а, компании, дето да, идваха тук, нали, и в общели ни си опраха техните граждани на наша територия. Тия мошенчества. Имаше една фигура много сериозна, сега няма да споменавам името. Интернешнъл uh, беше компанията, нали? може би помниш. Да, един да. От, от там. И какво стана? В крайна сметка завлече сумата и хора с е, такива пакети за обзавеждане, не знам си какво. И същия тот човек, между другото, след това беше направил компания за хора, които са измамени тук и в Кабо Верда и не знам си къде. Нали? И само срещу примерно 10 000 някаква такса там нали, за адвокати, хонорари и така нататък, тия хора ще преследват е, уния дето са те излъгали. Обаче нали, ти трябва просто само да им ги преведеш тия пари и беше им събрал на същите тия хора им беше събрал пак това. Абе, абе историята no. е... Истията е, че Поръчах си книгата Как да измамиме хората за 30 дни. И тя да. трети месец не пристига, пък аз я е платих. Да, да, да Точно това е историята. Е. Така че, ели, пуката е, че докато има, нали, е ще има и тарикати. Той човекът там си работи, изцяло си работи на това, на това плоско, според мен. Не, ще го обаче, въпросът това въпроса е чул за кредитите. Аз наистина си мисля, че продава някакви финансови съвети в този Patreon, Петриан човек. Няма да разбера. Защото, защото, по принцип, едно куче, като лая на няка къде, то лай с причина. Аз ги виждам. Хората, които дигат най-много шум, че имотния пазар ще са а, срине и ток, ако изгледаш едно такова видео, то има 30 невярни твърдения в него. И, и като ги гледаш, очевидно там вече ти, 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 той, трябва, той трябва да ти създаде голям страх. Обаче най-хубавото, знаеш, кое е? Че като платиш в Break Patreon, ще намериш там много добро решение Никога за твоите разобре. пари. Което не е свързано с имотите. Да Давай, като ги е толкова грижа за хората, защо трябва да се плаща в топ-ейти, сега ще да разбира. Ве... Е... Има, има едно нещо, което свързва всички търговци. И то е: ще го забележите с всички инфлуенсъри. Mm -hmm. Състава един инфлуенсър, който казва: всички дете не инвестирате в крипто, сте пълни тапаци. От другата страна става един трейдър и казва: всички дете не инвестирате в акции, сте тотални идиоти. Защо занимават с тия мебели? Или с тия магазини, апартаменти, къща, така, така, се, така. Да. Излиза някой, който се занимава само с имоти и вика, какво занимавате с това крипто с тия акции? Излиза този дед, занимава с uh, злато и сребро и ти казва, вие сте всичките идиоти. С, всеки си продава прода е б... б... това, това са Божиите да, пари. Е, така нали, така гледали е, сте на Кюсаки последните интервюта. Е. Той М -м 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 -м. вади долара и вика, това е туалетна хартия, вади златната монета и казва, това са божиите пари, ще инвестирате това. Всеки се опитва нещо да ти продаде. Примерно, Гранд Кардон във всеки едно интервю говори за многофамилните сгради. Защото той иска да ти продаде многофамилната сграда. Докато всеки си дърпа чергата към него, хората трябва все пак да са отворени очи и да гледат какво случва, защото той почва да засяга темата с банките, а там е цифрите са... Темата с банките е засяга в две направления. Едното направление е не си купува имот с банка, купувай си имот само когато събереш парите за този имот, защото имота не е твой. И банката има нека... някакъв... Къде живееш? Къде нека... да... парк... да, е Китодар в парка? Да! Който не е гледал да. клипа с Китодар в парка на Делта 3, това е най-великото да, да. видео е, на 23-та е, година благодаря. за мен е лично. Е, ме жут, също Знам, той, да той, той ми като се видяхме, той ми каза да, да, да. от 2017. -та. А исках да зачекна аз, аз за... Аз се за Закетодар и аз обаче като видях тебе, се отказах. <сък> за, за, за ипотечите кредити да разбием а, мита, който се налага по музикалните канали. В смисъл там където с брейк, да. нали, тези да, музикални. Да. Че а, взимаш, а, купуваш си имот с чужди пари на банката и той си е на банката този имот. Това трябва хората категорично да са наясно, че такова нещо няма. Вие за да си купите имот, го купувате вие, имате нотариален акт на ваше име и преди да изтеглите ипотечния кредит, вие сте платили лично ваши пари 10% на собственика на имота. И а, вярно, вие го залагате на банката и дължите една сума пари, но я дължите вие и може да я погасите в който момент искате чрез продажба на същия този имот, който сте придобили, когато сте били при а, нотариуса. Можете още на следващия месец купувате имота, на следващия месец гледате музикалния канал, разбирате от него, че лихвите по ипотечите кредит стани 35%, че пазара се е сринал, фаща ви страх и съответно продавате същия този апартамент, го продавате, Съответно, от продажбата, връщате всички пари към банката, към която сте се заробили за цял живот. Връщате и парите и дори, дори има вероятност да останете на печалба в зависимост от това каква инвестиция сте направили в самото начало. Ако някой не вярва на тези мои думи, може да влезе в сайтовете на всяка една търговска банка да прощекви са условията за предсрочно погасяване на кредитите. Това исках, държах много да го кажа, хората да знаят, защото с музикалните да. канали, имаш неща? там, друго там и втората жиловото... се засяга, там, извиня, Любо. Втората е, тема, която се засяга, е а, инвестицията в имоти. Е, чу да кажа, е, за да, да, -а. отдаване под найем. Да. Той... С, с, то, то си е риск, обаче, ако е 100 плюс процента финансира. Ако купиме да кажем един апартамент, примерно не сега или преди. Три години или дори за след три години. Купуваме днес един апартамент, който струва 100 000 евро и ние теглиме, да кажем, 80-85 000 евро кредит за него. Mm -hmm. Той след три години и след 5, ако цената му е с 30% повече. Крейта не ни се увеличава на база. Да, обаче, сега като вдигнат лихвите, Цениване. като станат по 30% лихвите. Добре, да, аз не мога да разбера, ами, като той тога... качи че се сринал пазара, извиняй Любе, като <сълт> нали а, всичко си е извинение, такова, таковата. Що да, не, що изчака още малко, нали? Хубаво да се срине. А, защото той, той сега е а... началото на срива, нали? Така, така. Къде е тръгнал да ми пазарува в момента? Всичките... И да си купи спокойно. Да чака и да вземе пет. А, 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 всичките, дето казват, е, сега като пазара се срине, излизам бе, да. е, е, тогава ще накупиме имоти всички тия хора по колко имот купиха 2009-2010. Да. Е, Тони да каже. Всички да тия, ще дето, кажа. дето сега това нещо. Да. Тони, ай, да подготвил съм, към цифрите. Да, подготвил съм една статистика. А, значи всички знаят кога беше пика на недвижимите имоти. То беше следствие на това, че на 1 януари 2007 година а, влязахме в Европейския съюз. Границите се отвориха, но влизането се знаеше по-рано и съответно имаше бум на строителството, бум на търсенето и ето какви са цифрите. Uh, нека да започнем от един красив град като Велико Търново, просто защото той е. Ти, ти казваш. Да, нека Ти да подготвен за Стара столица, да трябва да има Точно, уважение към стара, стара, столица, нека аз да започнем така. да. Да, аз ще да, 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 да. да, да си си обожарам, върху, грант, така да. че аз съм свързан. аз след Пловдив най-много харесвам Велико Търно. За някои сел покрай Търно, Не съм извадил. Да аз, Да, Не съм. Но, да ви кажа за Велико Търново, тъй като не рових много назад, имам информация за София и за страната, след малко ще ви я кажа. За Търново ми остана време да извада само резултатите от 2018 до seja, é tudo isso até За цялата 2018 година в град Велико Търново има 3429 покупко-продажби на имоти и отделно от тях има 1231 ипотеки, те са договорни и законни. Тоест една трета, горе долу. А, да, като това съвсем не означава, че като има 1200 ипотеки, това не означава, че а, има 1200, да, да, няма 1200. Може да е рефинансиране, може да е ипотека с цел ползване на собствени средства, т.е. имаш имот. Ипотекираш го на банката, правиш му основен ремонт, той си пак си остава. Твой ти не си купил друг имот, Да не задълбаваме в тази тема. Но, какво е важно да се отбележи за град Велико Търново, че от тези 3429 сделки, вероятно около 1000, да кажем, са тези с финансиране от банка ипотечен кредит, другите, другите са с как се казваше, това са се господиновци, които са разполагали с налични средства. Ти когато имаш със пари, се наричаш господин, така Ма Май така вреш. За един ден. Да, или може би в района на Велико Търно, така казват. Имаше един филм да. господин за един ден, но както и да се сещам. Това е за 2018. В това, в това видеото е каза, когато имаш пари в кеш, аз съм господин. Да, а, 100, а другите е, не са. Кеш. Еми, оказва се, че в Велико Търново има още доста господини. 2019 година са 3500 сделки срещу 900 ипотеки. 2021 са 4000 покупко продажби срещу 860 ипотеки отново в Велико Търново. А, и понеже е много важно сега, понеже пазара нали, вече не гърми, доколкото чувам от музикалните канали, за тази година, за първите 9 месеца в Велико Търново има 2000 301 сделки до края на, на, на септември месец, мисля. А по, тъга, по, принцип, да. по принцип последното 3 месеца е най-силното, така че е да. много възможно да пак да, да, са да същни, цифри, като, като на 2022 година. Трябваше да викна Мещелян или Жоро да кажат да и те. Те да. мислят, че са продали всичко вече там, като ипотеките 2300 покупка продажби също 545 ипотеки. Това са за първите 9 месеца на, на тази година за Велико Търново. Само да споменеме, че всъщност тук в случая се оказва, че реално инфлуенсър местен в града явно влияе на пазара, защото хората не тегват ипотеки, а разкешват. Мисо, да. Иска, искате да кажете, че а, може Брейк да канал казва влияние или колегите от да Примамото да и темата да имат ютуб канал? В... Просто Break. хората Break. явно на местно ниво се обучават в добро училище, изкарат достатъчно пари и си купуват кешово апартаментите. Това в крайна сметка е добре. Това е много добре. Те, това е скучно, господин, господин, не, да. истината, между другото, аз бях в Италия тук при две-три седмици и си говорих с един румънец Надаваш от, са. от Букурещ. Не, не, не. Там, той, докато, се возихме на пода, до возехме на пода на един автобус, ама това е, нали, съвсем различна история. Да, с румънец от Букурещ, да, той ми разкаже колко много, колко често ходи в Търно. Има приятели, викам, много румънци ходят в Търно. Сега защото нали, поради факта, че жена ми от Габрово, чат пат хода в Търно. Даже не чат пат, а сега година по няколко пъти. И Търново си жив град. Няма да търна, се заблуждава. Търново е много хубав град. И си има, всеки и си има бизнес супер. и си е супер. Има и туристи много Мераме бизнес. Ме имайте преди, да да че в, в този тип по-малки населени места. Аз съм живял две години в Плевен. Живял съм във Варна. Обикалям цялата страна всеки месец, постоянно навсякъде. В по-малките населени места фактите са такива, че хората все по-малко, т.е. по-малко използват банки. Ако в София е 50 на 50, в тези градове... 30%. В Хасково, примерно, ако разгледате пазара, съм сигурен, че ще видите, че там ипотеки почти не се ползват. Просто хората, изкарали са пали от земеделие, продали са земя или нещо друго, да. и си купили апартамент. И има още една истина. В някои други областни градове, по-малки като Гаврово, например, са такива, че те горе-долу с един потребителски кредит могат да си финансират това. Така че тия, между другото, покупки на имоти остават извън статистиката. Да. Само да довърша за, да. за цифрите, за да, за да се направи аналог между меслен, малките това, населени места и, финална, София. и София. Uh, в, казахме, в Велико Търново за последните години най-силната година е била 2021 с цели 4066 сделки. За София да речеме най-силната година, така напоследък, е била uh, 2021 година с 36.836 uh, сделки. За 24 година, а за 22 година имаме 2000 по-малко. Да, за 22. -та? 21 -та са 36836, за следващата 2022 в София са 34.101. В COVID годината, когато имаше кпп и не можехме да излизаме, освен ако нямаме куче, 28156, Така че дори в COVID-годината пазара не може да умре също така, понеже на всички им е важно кога ще се срине пазара и какво ще стане, ето какво може да стане, ако случайно пазара се срине. 2012 година е годината с най-малко покупко продажби в София. Те са 18166. Да, бъде по-малко от миналата. Да, значи обърнато към Търново. В Търново като най-много са 4000, в София най-малко са 18000. Ето един... Коя а... година са 18000, извиняйте, Тони? 2011. 2012. Да, а страната, за страната, за да, за да стане ясно един град като Търново, който е около 70-80 хиляди, броя покупко продажби в страната най-много са били 2007 година 325 хиляди, 385. Това е бум, който вероятно няма да се повтори. Най-малко обаче са били 2010 182 376 броя покупко продажби. Когато е било най-страшно 2010 година. Това е било дъното на всички дана за последните 18 години. Така че, когато някой говори, че ще се срине пазара и няма да има никакви сделки, никакви, никакви ени 150-180 хиляди, вероятно ще има. Това е за страната. Тоест, за София... това е спад 5% горе-долу, който имаме в момента официален. То, между другото, от агенция по вписванията за София беше 5,33. Най-високо беше, мисля, че във Варна 13,8, нещо от този сорт, за, говоря за последното 3 месече, като, 5, спад. 5% точно. Но това е много особена тема. Което пък и доказва, че когато са най-низки цените, хората не се юрват тогава да купуват. Само че аз съм притеснен тук от едно нещо от статистиката на Тони. И много то е добро заключение. И то, и, и то е много... много всеки много... вика сега като паднат цените, е сега ще куп. А цените падат, очевидно. Значи, пад, паднат ли цените, значи никой не е да нищо. Да, да. Въпросът е, ще ти си ги извадил тия цифри, само и само да манипулираш зрителите, нали? Да, значи, който не вярва на цифрите, които цитирам, може сам да влезе и да си ги пребори. Аз следя статистиката, от как се занимавам с Хакнал имоти. Хакнал си сайта. Да, занимавам с имоти от 2.4, така че следъги, ги, който не вярва, може да влезе в сайта на агенция по вписванията и да ги пребори. Да, не се познаваш с някои от агенции по вписванията. Да. Познавам се, но... Е. Между другото, ако, ако тренда е такъв, да кажем, тази година, имаме спрямо миналата година, крайен резултат, да кажем, е 8-9%. Това ако означава, че в следващите 3 години имаме 8-9%, означава, че ще отидем на почти 50% в... от, от сделките, които са към... За зрителите е важно да, да уточним, че ти говориш за броя, Брой броя, броя, сделки, броя сделки, сделки. а не 50% да паднат цените. Не лимота. да паднат цените. Говориме за броя сделки. А, така. Ние сме инфуенсери, като държим цените горе. Сега, За важното тук е много интересно. Ако сделките върват така с по 7-8% на година и падат надолу, като брой, не като пари, като брой, защо цените не падат надолу? Аз ще ти кажа защо. Веднага. И даже миналата седмица на Баорека, не знам дали. Не, не, не. Аз също не успях да отида. Е, изпуснали сте моите участие. Нищо, сега ще ви кажа. Стиляме прекъсни тук видеото да може да монтираме на Монео участието. Два часа по-зазирате. Много добре. Не, аз там бех лимитиран. И като цените са високи, това не изключва нуждата на хората да има къде да отидат да живеят. Да. Така че. Не бе, истината е, че това, че то няма спад, защото те намаления на брой сделки може да означава намалено предлагане. Аз това го обяснявам, нали? Ама някои хора не си дават сметка и ми обясняват, не си дават че... Сметка, да. вие, вие манипулирате пазара. Да. Ама, Ама, как вие измали, е, пазара, е. като пускаме... Ето, аз съм, аз съм човек, който... Аз съм брокер. Ти си муше. Не, аз съм измамник. Взимам парите на хората на база на това, че съм замазал там някакви имоти. Как аз мога да излезна и да кажа Пичове има проблем на пазара, Mm -hmm. Не се продават имотите при положение, че подготвям три имота за продажба, пускам ги. И в рамките на първите 3 седмици от 3 имота имам 2 продадени. Как мога да го кажа? Аз съм тотален Ма... лицемер, трябва съм за да го направя. В музикалния канал веднага ще кажа, че ти си имал късмет. Сега, 3, разбира да, се, разбира и, се. И да изчакаш, примерно, само до януари, примерно, тогава да падне снега и ще да. вижи. А, че си ако, край... ако искате, но, аз съм готов да си направя този експеримент, трети апартамент да го своя и да го пусне януари месец, пак аз знам какъв ще е резултата. Защото основният проблем е, че няма и никой не го разбира. Аз знам какво ще стане. Обаче просто не мога ти кажа кога. Развиш... <рълзвай си на> това е истината. аз знам какво ще стане. Не не се но, да да ми кажеш на просто не знам кога. <рълзвай> да, поти <рълзвай> ми да Делта Това е нов канал, трябва да го бустим. Ще гърмиш, ще гърмиш. Като пазара ли? Това е просто предлагането на мала в музикалния канал, не знам защо се коментира само единствено а, покупката на имот с цел, а, покупката на само с кредит и покупката на имот само с цел отдаването му под найем. Само тези варианти се разглеждат във всички епизоди. Не знам Тука, защо. Тук искам да отворя една интересна скоба и да препратя хората, които а, към канала на Тошко Пастърмаджиев. Пастър там той коментира нещо много интересно. И казва, не, взимат пример имот, който струва 860 хиляди евро, каквито примерно имоти може да има златния век на Артекс. И в същото време ти казват найем 1000 лева. Сега, ние много добре знаем, че имотите, които струват 860 хиляди евро, те не са найем на 1000 лева. Обаче, още един въпрос. А е, колко от хората, които дойдаха на твоите имоти, ги купеха с цел отдаване под найем? Ами, интересното е, че имаше няколко човека, които дойдоха с идеята да ги отдават под найем, като един човек дава в района Airbnb-та. И сега много интересно е, че аз знам, че там се засяга и тази тема с Airbnb-тата, аз нямам Airbnb-та, отдавам си дългосрочно каквото имам, Можеш. но това, което ми е интересно, което ми сподели един човек, който е между другото ваш колега, Няма да споменам от коя агенция, но голям пич казва, виж, мога да ти статистика да виж последната една година за имоти, които аз отдавам в твой район. Средната ми цена на нощувка на Airbnb е 140 лева. Това е бруто цена, нали съответно. Средна заетост на годишна база имам 26 дена в месец. И сега, като му го насмятам това цялото нещо, излиза, че тоя пич взима чисто около 3 бона на месец найем. Апартаментите, които той отдава под найем, ги купува по около 140-50 хиляди евро. Окей, okay, обаче, ако купи такъв имот с 100% финансиране от банка, това не е ли прекалено голям риск? Ей, какво? Виж се. Защото ти кредита си го гарантираш, обаче Airbnb не може. Искам да ти кажа най-важното нещо за мен, е, което аз съм научил по трудния начин в годините в работата с имоти и въобще, защото аз работя с десетина много големи инвеститори с големи портфолиа. Един от които има 350 апартамента и аз му помагам за всеки един за обзавеждания, подмяни на матраци и така нататък. Ако си няма личен брокер, познавам един много добър. Личният му брокер е моят личен брокер. Добре. Нещо, Ето, нещо Нещо много важно, което искам да спомена е за всички хора, които трябва да го знаят. Няма значение откъде да идват парите. Дали си измамник, дали си ги изкарал от брокерски комисионни, дали си ги изпечели от лотарията, дали си дошли от наследство, дали си ги изкарал от бизнес, дали си ги взел от Patreon, или дали си ги взел от банката. Ако М -м. не знаеш как да ги управляваш тия пари, те отидат по дяволите. Има една статистика за щатите която е супер показателна. Я давам за пример, защото е много важни хората не е правят. 89% от елитните спортисти в Штатите, mm. тия, които са в NBA, НФЛ и така нататък, фалират до 4 години след като спре спортната им кариера. 89%. Хора, които се търкалят в стотици милиони. Mm. Говориме, знаете, договорите в NBA са 30, да, да. 40, 100, 200, 500 милиона тия хора до 4 години след това. Тук, когато става въпрос за инвестиции в имоти, и в предишния епизод съм го казал, и в моя канал го повтарям на хората. С тия сте мислили откъде ще вземете парите. Имате ли уменията да ги продавате? Защото аз имам приятели, които изкарват жестоки пари от професиите си, наемни работници, дали са IT специалисти, лекари и така нататък, които пробваха да влезат в тази схема. Но опита е нула. И се отдавиха. И в същото време от другата страна стоя аз, който съм тръгнал от нула, нали, моя личен банкер, който го познавате всички, той, той много добре знае Митко, Митко, Митко от, Revolution. Пенков, от Revolution Credit Consult. Да. Той може... И Веско. Той, и Веско, да. Споменава за и визрик. Визрик. Саната, да. защото им даваме причини да, да черпят като Точно, си да. Да. да, да. да, да, да финал, те, Като свърши финал, е много че трябва да тръгваме. и двамата ли бе? Те знаят много добре, че аз тръгнах от абсолютно кръгвано. Една сотинка не съм имал е настък. Обаче, аз се посветил на това, първо да изследвам бранша какъв е и да знам как да ги пратя имоти, което е много важно. И какво да правя с тях. А повечето хора си мислят, аз имам пари, удрям ги в маста и правя топ сделката. Не, не правиш топ сделката. Аз мога да ти кажа, гледайки отстрани твоята сделка, къде си се пребал. И къде, защо твой имот не е отдаден под наем или защо твой имот не е продаден. Защото масово си мислят, аз имам кешовицата, купувам имота на горда прилична локация, няма да рискувам с тия банкови кредити и ще си го направя по най ефтиния начин. И то за него наймател е скапаняк, найма е нисък или ако трябва да се продава, то не се продава, защото хората не искат букуци в къщи. Mm -hmm. И да, огромен е риска. Не е за хора с слаби сърца. Аз, моята кредитна експозиция е близо 1 милион към днешна дата. И повечето хора чуят тази цифра и се плашат. Истината е, че ако не знаеш как да ги продаваш тия пари, няма значение откъде са дошли. Нали, страха е това, че оставаш уж вечният длъжник. Сега се гласува за частния фалит закона. Ще видим е какво ще стане. Само Но... ние в Европейския съюз още нямаме. Да, да. Но идеята тук много важната е, че хората, при да влизат в тази инвестиция с цел отдаване под найем, трябва да знаят какво да правят с тия имоти. Ако не знаят какво правят с тия имоти и как да ги правят, да не, да не влизат въобще в този бизнес. Любе, аз между другото по твоята тема да продължа. А, като пример ще си дам мой апартамент, който от 2016 година, това беше първият апартамент, който си купих, до ден днешен даже го имам, а, и го давам под наем. Тогава, когато реших как да го направя, реших да го направя в вид, в който а, си казах искам да е много хубав, даже го направих по-хубав от имотите, в които аз лично съм живял до този момент направих всичко скъпо и така нататък. Ударите емоцията. Удариме емоцията, направих го. Първия ден, в който го обявих, на първия човек, който дойде под найем, го отдадох. Става въпрос за апартамент, който чистата му площа 19 квадрата. И аз 2016 година го дадох на 650 лева под найем. След това имах няколко години, в които този апартамент беше на малко по-нисък найем по-нисък 600 лева. А, и сега пак е на 650. Като Мануел, даже има същия апартамент като моя. Mm -hmm. Той го отдаде на 750 лева в момента. Mm -hmm. И цената на този апартамент от датата, на която съм го купил до днешна дата, цената му се е дигнала повече от 4 пъти на самия апартамент. Та аз дори в този момент да съм го купил с кредит, къде е тази стоеност на кредита? Тя ще е много малка и разликата ще му е голяма. В бях взел един апартамент, който го купих, ремонтирах и препродадох и реализирах 40% печалба. Като аз този апартамент го купих с кредит, върнах си кредита и разликата си остана в мене. Тази разлика успях да си я използвам за следващите инвестиции. Така че ето нали, какъв, е, какъв е проблема на кредита. Кредита е проблемен, ако някой човек се изхвърли за нещо, което то няма да му носи доходност, и в годините вноската започне да го турмози като, а, като месечен бюджет. Иначе, ако ти вложиш в нещо, което то да ти изкарва пари и то да ти покрива, или да е някъде там в стоиността на вноската, тогава къде има риск какъв е проблема? Не Реал... само това ти да купиш с кредит за да препродадеш ако знаеш как да направиш имота и купуваш подценени имоти на пазара това е най-хубавото защото а ти да... реално генерираните. Примерно ти купуваш един апартамент който искаш да ремонтираш имаш примерно 30-40 хиляди лева твои пари с които да направиш ремонта чисто. Ти тия твоите пари като генерираш една хубава печалба ти ги умножаваш по три. Така. Реално, ползвайки то лост, който ти е банковия кредит, по какъв mm. друг начин да го направиш? Е, да, но тук много хора ще кажат, да, да, ама ти плащаш лихви, такси и така. Е, и така. Да, да, ма, а, аз, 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 да, ама плащам на 2,18 лихви. аз и сметнах едно нещо с първия ми кредит, който взех. Взех кредит, който беше 160 000 лева. Който на 14 месец го върнах с продажбата на имота. И а, като сметнах абсолютно всичко, което съм дал, като месечни вноски, лихви и така нататък, разликата, колкото оставаше по кредита, когато го покрих, разликата за 14 месеца беше 4800 лева. Тука. Нали, така че ако... Ако така, беше жем... погасил погаси, обаче в първата година ще еже ти е малко повече заради наказателната такса 1%. Да, ма то 1% ако го върнеш примерно до към 6 месец, поне път ти е по-изгодно, защото за след... следващите 6 месеца Това... ще платиш повече лихви, отколкото е... Това, 10%. което аз правя, аз връщам... Точно до 6 месец винаги. Точно така. Да, така, да. така че е по-изгодно да си го платиш. то 1%? И някой тогава ще каже, добре, бе, ти ще оне взе пари от приятел или що такова. И аз им давам следния пример. Добре, ако аз ти кажа, дай ми 160 хиляди лева на заем, сега ще една имотна сделка. И ще ти дам 3 хиляди. Да, и аз, ще, и, и, и аз ще, изкарам 95 хиляди, ама на тебе ще ти дам 5 хиляди. <сък> той ще ти каже, ти лут ли си, бе? той целият риск. Тук е в те прекъсвам само за да отворя една скоба за зрителите, в случай, е, че си мислят, че това, което а, говориме тук, са някакви небивалици когато си изплащате кредита предсрочно, ако върнете кредита до преди да изтека от 12-я месец, дължите 1% само върху главницата, ако сте изтегнали 100 000 лева, дължите на банката 100 000 и 1% е наказателната лихва. Ако Върнете кредита на 100% след 12-я месец, не дължите на банката нищо, защото тя каквото успява да вземе от вас като месечни вноски, като лихви, го е взела през първите 12 месеца. Така че това, което казваш, точно така. Въпросът е да знаят хората, да. че. Другото, което хората yeah. много често се притесняват от това и казват сега, ако изтегля 100 000, аз за 30 години ще върна 200 000. Ако изплащаш обаче през а, през целия период. Ако обаче през целия период. Там, ако, ако ти върнеш, вземеш 100 000 и след една година върнеш 100 000, ти ще ти върнам 102 000, да кажем. Тихомир Тошев дари статистика, Или... че средно в България кредити се връщат за 12 години. Точно това е, ще е, я е да кажа. Е, аз, че да, хората се мобилизират някак си покрай кредитите и ги връщат много по-бързо. И то не е хора, които се занимават с а, тия неща, които правим ние. Нали? Епизодът Тихомир Тошев малко. А, а, и, да. а, и другото притеснение на хората. Аз ще го изтегва за 10 години, а не за 30. Да Или ако да. за 10 години, вноската ти е 4 пъти по-голяма. Месечната. И, и се чуждаш да как, как, да ще, как ще я върнеш. Ничотова, ама, тия, ама, ама, ако, ама ако вземеш кредит за 10 години, а е взел кредит за 10 години, 100 хиляди е, другият е взел 100 хиляди е за 30 години. Като и двамата го върнат на 10-та година, ми. Край, крайната не сума не е едно и също. Много добър Защото ти, си, ти разно... си, ползвал парите 10 години. Да, ти плащаш лихвата и плащаш печалбата на банката само за периода, в който ти ползваш парите. Аз тук бих препоръчал на зрителите да пуснат назад последните изречения. Ако някой не е разбрал какво казваш, да ги гледа абсолютно, пак. Абсолютно. Със една минута. Много вярно. много вярно. За поканата. Ние двамата да изчезваме. Вие продължавате. Мани, каза, че за тия пари, където съм оплатил, толкова ще участвам и се знам. За толкова Ма виж сега, култо е пък, че ще се разширим малко. Еми да. Бедвое, скучно Тук трябва да изрежем. Слагам клапа. Абе, не приличам на мани много. Абе, бе, на габарици като него. Аз още трябва да го покажа, че съм ги изпарил. Почти. Еднака, а, на габарици като него, обаче, на височина си доста повече. Е... Точно Варна казва на Митко Калайджиев в дългия. И аз на едно събитие на ОББ в Маринелата видях, че е доста дълъг, между другото. Между другото, явката от Астория, един друг виден колоритен брокер, да. е научил децата си, двамата му синове, да сравняват всичко колко е голямо по мене. И един му му си вика, тате, китовете по-големи ли са от е, се. <съща> горе, и така, горе, Горе, долу, вика едно и също, тате. Като, като изпарихме другите двама гости, които нали, казаха, че за толкова пари, толкова време през подкаста не могат да направят много гледан. И сега да, ние платихме много повече. Да, да се върнем, да да върнем обратно към хип-хоп културата. Yeah. Да може да, да, може да разгледаме булет пойтоните, които сме се извадили. Аз и вие. И с това мисля, че още поне един час ще направим mm. и ще закрием успешно а, видеото. А, така, минахме, в смисъл, през банката, темата с банката изчерпахме. Защото за мен темата с банката, питахте хората, които са купили имоти в дървеница, дали са ги купили за собствено ползване или за даване под найем. Ами, аз подготвям три имота, два от тях са купени за собствено ползване, като и двата имота. Хората казаха, че ще ги ползват по около 2 до 3 години, след което плануват да ги отдават дългосрочно под найем и да купят в същия район по-големи, Купуват ги в двата случая млади хора с много сериозни професии, да които казват, че да... много. А, те се консултирали с техните брокери, и казват, техните брокери са им казали: този имот, при този пазар, който е в момента, можете да го отдавате спокойно за около 700 евро на месец без драми, безопасно ниво на найем и да имате дългосрочни добри найематели. И те затова купуват тези имоти и просто плануват разширяване на семейството и той имот не им върши работа и иска да го дадат в последствие под найем. Но не и да го продават. Това е интересното. Да ти кажа ли защо те питам? Питам те, защото хората, които купуват с цел отдаване под найем, т.е. отдаването под найем, да купиш имот с цел да го даваш под найем, това е един вид да почнеш да задържаш пари, които си изкарал. Нали така? Mm -hmm. Окей, okay. Или примерно да избиваш кредит с месечни вноски, примерно 0 на 0 или додавайки малко от себе си. Тия хора в по-голямата част от случаите, поне при мене, купуват имоти, които са в процес на строителство или които имат тотална нужда от ремонт, за да може накрая да ми излезе сметката. Не е задължително. Много, много малко хора купуват готов и направен имот. Не е задължително. За найем. Но аз имам няколко примера. Мои такива сделки, които са имоти, които аз съм купил, ремонтирал съм ги с цел търговия, съответно от мен ги купуват хора, които ги отдават под найем. Имам такъв пример с апартамент, който съм продал на случайни хора от провинцията, които казаха имаме едни пари, Софийския пазар ни се струва най-адекватен, какъв найем според тебе можем да взимаме този апартамент. Те дори и мен ме питаха самият, защото имаме такива имоти под найем. И аз им казах, според мен е найема на този имот е безопасна зона, около 800 лева. В последствие тия хора се оказа, че отдават 900 лева. То е найем. И сега, при, тъй като две години го даха под найем, доколкото знам, сега ще го сменят наймател и новия наймато, доколкото знам, ще се обявява вече на 1000 лева. Така да. че те са Супер uh, окей okay с uh, това нещо, че са купили готов. Основният проблем на хората да купуват uh, готови е, че е най да е по-висока цената. Но не е задължително, когато купуваш от някой, който е флипър, имота да е по-висок, т.е. да е над пазарна цена. И ще го обясна, то е много просто. Има различни флипъри, нито купуват старо строителство доста под пазарна цена, съответно го ремонтират и го продават на пазарна цена има флипери, които купуват обем от имоти в нови сгради, които са новостроящи се. И сега ти, когато искаш една добра цена, ще, поискаш един обем. Аз купувам на куп няколко апартамента, постигам по-ниска цена на квадратен метър. Правейки едновременно няколко имота в една и съща сграда или един и същи комплекс, си оптимизирам разходите с работниците. Аз мога да си позволя да работя от 2 до 4, защото сградите няма так 16. И по този начин на мен ремонт да ми излезе по-ниско. Така че не е задължително те да купат на замазка и шпаковка и на тях да им излезе по-ефтино. Защото на замазка и шпаковка единичен апартамент струва примерно 2000 евро, ама аз може да съм купил 3 и да съм ги купил примерно по 1800. В същото време, когато правиш един ремонт, една единица ремонт, тя няма да ти излезе на цената, на която аз правя Трите, освен ако не го направиш супер долно пробно, нали аз държа на някакво ниво, така че това не е задължително. Важното условие според мен е, когато става въпрос за апартамент, който се купува за отдаване под найем с кредит, е да не се смесват два кредита. Тоест, трябва да сме намесили само ипотека на този имот. Защото ако смесиш ипотечен с потребителски кредит. Да кледица, имаш самоучастие, достатъчно. Да, трябва да имаш самоучастие. Аз дори на хората, които продавам за собствено ползване, им казвам, моята максима, ако трябва да купа имот за собствено ползване, е да има минимум 30% от сделката. Като за мен 30% от сделката изглеждат по този начин. Аз трябва да имам задължително 10% самоучастие. Трябва да имам задължително цялата сума за брокерска комисиона, нотариално прехвърляне и така нататък, които са 8%, да кажем грубо, нали? 7 и нещо 8, зависи от брокера. За ремонт. И трябва да имаш пълната стоеност за ремонта, което ще рече минимум 30%, които ти трябва да ги имаш, за да може да, нали, то не е задължително ремонта да е 10-12%, той може да е и повече, съответно, зависи от имота. Но, за мен лично това е максимумата, която трябва да се спазва. Ако го спазваш това нещо, много трудно ще се отдавиш. Защото ще купиш имот, който да кажем струва 140 хиляди евро, ти трябва да имаш 45-50 хиляди евро твои пари. И като изтеглиш от банката, да кажем 120, за да можеш да го финансираш и останалите пари да си покриеш самофинансиране, брокери и така нататък и ремонти, ти си окей. Okay. Защото на 120 изтеглени хиляди, вноската ще е колко? Около 800 900 лева? 900. Да кажем 900. 950. Не, няма да. Е Ама ти за 120 000 лева ли го? Евро, евро. Евро, да, да към 900-950. Ако ти е 900 лева в носката, найема ще е приблизително около 1400 лева. Това означава, че има положителен кешфол 500 лева. Ти си прецени дали искаш да ги задържаш тия пари, да ги пазиш за месеците, в които може да нямаш наемател, дали за бъдещи ремонти, дали за непредвидени разходи или искаш да ги реинвестираш. Но това е положителното. Намесиш ли потребителския кредит? Нямаше нито една сотинка. Изтеглиш ли го в пълна стойност? Това нещо няма как да успееш. музикалния канал се говори само за такива варианти. Други... Ами, то се говори за такива варианти, но в интересна истината има такива хора. Има, Аз съм има. съгласен. Факт. Има такива хора. Аз имах наскоро една клиентка на оглед при мен, която а, имаше 5000 евро в сметката и искаше съответно да купи... Имот за 200 хиляди. Няма как да станат нещата. В мисло, непостижимо е... Поне... Знаеш ли защо се говори по този начин в музикалния канал? Защото се мисли, че банките пратят така и ти си парите на маста. Банкерите са много по-умни от нас. Те работят с документи и работят с факти. И тя ги интересува. Ти колко дългосрочно можеш да си плащаш. При тях има едно нещо, което при нас го няма. Риск менеджмент. Точно така. Да. И ти като отидеш и имаш 5000 евро, които ти стигат за депозит. Те не стигат за 10% самоучастие. Те не стигат. Те стигат за депозит с най-добрия случай. Да, да, ама ти трябва 10% самоучастие. Това нещо може да проработи, само единствено за човек, който има брутален доход. Примерно, този човек има 10 000 лева доход и иска си купи имот за 200 000 евро, няма ги парите. Това, което мен ме притеснява в такива хора, които имат такъв доход е, защо не финансовата спестил? им култура. Да, да не. защо не спестяват? Да. Защо, защо не са спестили 3 лева? Очевидно, Мали... има пари, пък не мога ги да ги okay. управлява. Uh, да. Окей, работи си на много ниско ниво, вложил си някакво образование, дигнал си рязко лева. започваш си да взимаш 4-5 пъти повече пари и сега те първа започваш, съгласен съм, ти ще оцелееш да имаш комбинация от ипотека и потребителски, имайки 10 000 лева, купил си имот за 200 000 евро, целият е кредит, нали, вноската ти е 2230 от цялата история и 2400 с потребителския, първите 10 години ще трябва да стиснеш малко бузите и бързо да изплатиш. Но тези, които имат 2500, 3 доход, да купуват такива имоти, за мен лично е абсолютно пагубно за тях. Не трябва да го правят. В, в нашата агенция последните за тази година, тя още не е изтекла за да направим точен анализ, но да кажем, средно от 20 сделки, 17 са за собствено ползване, покупко-продажби. Ето примерно вчера имахме нови клиенти в офиса, които искат да купат. Те ще участват с 50% самоучастие и 50% ипотечен кредит. Изобщо оценката на банката не, не ги влияе, нямат никакъв проблем, но пак ще запише за статистиката един брой ипотека. Тя ще бъде обаче само за половината от стоиността. И а, повечето, повечето клиенти, които обслужваме ние в нашата агенция, са хора, които си купуват за собствено ползване. С, и с кредит и с кеш. Много по-малко са тези, които а, купуват, а, за да отдават под найем, а още по-малко са тези, които купуват с кредит, за да отдават под найем, а такива, които взимат потребителски плюс ипотека, за да отдават под найем, такива клиенти скоро не съм обслужвал аз лично. Между другото, това, което той споменава за 50%, за 50 самоучастие, Интересно е, че при мен моите и двата клиента, които сега ми дойдоха, са, имат възможност да си платят буквално на 100% имотите. Но взимат кредит. Но взимат кредит, защото те казват, нали, ние ги имаме парите, но ще се занулиме. Тук в тотално. музикалния канал няма да ти повярват, но е факт, че има да, доста да, такива. и те ми казват така, ние ще изтеглиме, да кажем, 100 000 евро от банката и останалите ще ги дофинансираме. И тук, съответно, банката няма как да, нали, да даде толкова ниска оценка. Че. Но мисълта ми е, че изтеглят си горе-долу 50%, даже малко над 50% изтеглят от стоеността. Интересното, което те казват, ние не искаме да си заравяме парите на едно място. Нали, това е наша прищявка да имаме собствен имот, да не сме под найем, но по-добре да си имаме свободни пари, което и с мои клиенти се случва точно същото, но тръгнаме ли да го разказваме? Това съм сигурен, че сега се подхилкват много хора и казват да бе да, да. На, на кой ги разпратят тия хора с пари няма. Този проблем е, че много да хора кристи. казват, че нямат хора с пари. Нейчо uh, беше присъствал на един от uh, предишните имоти, които подготвих, ми там човек си дойде, човек от висшия менеджмент, не е човек с бизнес, не е политическа личност, не е измамник човек от бизнеса виш менеджмент. Той няма как да измами от някой да открадне пари или нещо друго да направи. Дългогодишен, публична личност. Дойде, имаш си парите, човека, Купи си го директно. Вика, а беше теглима някой кредит да не влагаме толкова пари. Мисли, мисли, накрая. Вика, бе, да, ще си го плата кеш, голяма работа, аз наваксам с парите бързо. Аз сега сещам за една публична личност, като Вежди Рашидов, който, нали, от... брокер. Да, Вежди Рашидов, който си спомням, че 2014, като фалира КТБ, е изгубил няколко милиона, защото всичките ги е набил там. И това са най-вероятно абсолютно доказуеми средства. Не нали, да? Както и Павец Васил Найденов и той беше изгубил. спомням се, че обикаляха студията. Това е една тема, която не знам дали има смисъл да засягаме коя коя инвестиция е по рентабилна дори когато имаш а, лихва 8% от КТБ имаш една така банка за която не си спомня или е по-добре да управляваш сам средствата си инвестирайки ги в имот защото ти контролираш Цялата ситуация, дори имотът ти да е на ти решаваш дали да го продадеш, дали да го отдадеш под найем, дали да го ремонтираш, дали да го ползваш, само ти решаваш. Докато ако имаш депозит в банката, фонда за гарантиране на влогове ти гарантира суми само до 196 000 лева. Ако имаш повече, може да ги загубиш така, както стана в когато КТБ фалира. Между, е между другото, засягаш една много интересна тема, която е свързана с CBDC – Central Bank Digital Currency. Тоест, в Европа в момента се дискутира дигиталната самоличност на хората, т.е. премахване на лични карти и паспорти. И съответно се дискутира CBDC, нещо, което в Штатите започна да работи, в Китай работи отдавна. Т.е. премахване на хартията и да работиме само с цифри и с пластики. Искам да ви попитам вас, според вас, как би повлияло това в България при положение, че към момента все още има голяма прослойка от българи, независимо дали са почитатели на а, музикалните канали, а, на соц или нещо друго, които си държат парите в брой и ги държат под възгоницата, какво ще направят ако нашите управляващи без да засягаме техни качества и недостатъци, решат, че въпреки че по мое мнение, ние не сме готови за еврозоната категорично, а, трябва да ни вкарат по бързата процедура в еврозоната след една или две години. И през това време обаче в еврозоната вече активно изцяло CBDC, т.е. работиме вече не с фиат пари, а с дигиталните пари, само с цифри на екрана. Какво би предизвикало? Къде ще си заврат кеша всичките тия хора? Какво ще направят с него според вас? Кое е първото нещо, което сещаш, ако имаш много пари и трябва да ги похарчиш. Аз сещам, че ще стане ад в отгледна точка на строителство. Uh -huh. Нали, и ще се разделят парите на две места, като най-безопасно, най-вероятно, за хората. Тухли и злато. Най-познатите, най, най, най инструментите които дадат най спокойствие. И, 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 и всъщност, всъщност, CBD -си няма ли да стресирам много българите. И защо никой не излиза в медите да говори, че всъщност в Европа много активно се говори на тази нали? тема. Защото преди няколко дни излезаха и казаха от Европейска централна банка, преди една седмица, лихвите няма да растат в следващите две години в Европа. Замразяваме ги на тия нива и те след няколко дни паднаха 0,25 в цяла Европа. Но почваме да говориме за CBDC активно да се прилага щатския модел. Според мен ще мър. умрем прави. Какво ще правят всичките хора, които имат тия пари? И сега много хора ще кажат, това са конспирации и така нататък. Не, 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 ние следиме какво се случва в Европа с законодателството, защото ние сме в Европейския съюз, сме длъжни да се съобразяваме с много неща. И колкото и да не ни се иска, Energy Bill, нали, закона за енергийната ефективност ще ни застигне, CBDC ще ни застигне и ние трябва да мислиме в перспектива за това, какво правим с тия пари. Докато масовия българин Андрешко гледа да ги скрие, да ги скатае, да не плати някой данък, да ги прибере под юшека, само и само... Като каза да не плати някой данък, се сещам да и във връзка с всичко това, което казваш ти. Защо нямаме реална статистика за цените на, на имотите в България? Защото все още може човек да си купи имот и да запише в нотариалния си акт. Цена много по ниска от тази, която е платил за зрителите, които не знаят. Имаше преди време един скандал Апартамент, Гейтли, нещо в този то стил. А всъщност всички го правят. Може би, по мое наблюдение, 60-70% от сделките се правят по начин, по който не се записва реалната цена в нотариални акт. И това е един много удобен метод за буквално за пране на пари. Това се знае от години, но няма политическата воля да се промени. Няма я тази политическа воля. Вече тук излизат много въпроси, в които не искам да задълбавам защо не се случва това нещо. То много лесно може да се промени, но не се променя. Явно има прекалено огромни капитали, които са в сивата економика, които по този начин се припират и стават законни пари. Това е, това е мое наблюдение. Лично. Ами замисли се, един апартамент, примерно тук в Малинова долина, в момента данъчната му оценка ще е 40 хиляди лева или 20 хиляди лева, колко ще е. Те ще, ги дигат данъчната оценка, но сколко ще и, ги дигнат. И ти примерно плащаш 20 в нотариална тя пише 20 хиляди лева. След третата година го продаваш на 150 хиляди евро. Не плащаш данък печалба. И не плащаш данък печалба и какво става? Честито. Изправят Прекираш... 280 хиляди лева. Да. Между другото, в момента се обсъжда от финансовия министър Сен Василев и там компания, че Uh, искат данъчните оценки да се приравнят към пазарните оценки. Вредно е. Това според мен обаче е невъзможно. Невъзможно е. Абсолютно невъзможно е. Ти много добре знаеш как се случва. Да. Не говоря, не, не мога някой да ми каже, нали, кой ще определи пазарната цена на всеки един имот? Кой е то орган, който ще ме направи? Оценителски управлява? фирми, които... Окей, okay, но ти имаш, рашурс, имаш ме. една Агенция сграда, в която... Статистиката е. е, добре, де, Ма там пък и... няма статистика за вид апартамент. Взимаме, взимаме една сграда. Примерно една панелка. В тази панелка можем да имаме апартамент за тотален основен ремонт по БДС, който да струва 80 000 евро и на долния етаж под него да имаме същия като квадратура апартамент и тип, който е направен от някой гаден инвеститор като мен, топ, който той не струва 80 000 евро, а струва 120 000 евро. По какъв начин, т.е. държавата като какъв орган ще се намеси в сделките, за да може да го прави. Аз съм за вдигането на данъците. Сега много хора, знам, че ще скочат срещу мен и ще кажат ама... Нали, така. Защото данците, да, доходите са ни много ниски спрямо Европа, но данците са ни безобразно ниски. И Fuck. другия голям проблем е, че трябва да за закони се променят. Защото масовия български Андрешко, той не плаща данъци. Той чака петата година да му мине амнистията, плати там един данък и казва, айде, да си гледате работата. И това е масово. И мога да ви го. Аз съм бил преди няколко дни в община Витуша в НАП. Почти всичките правят този. като лък, а държавата има нужда от тия данъци в крайна сметка. То, ако зачекнем и закона за етажната собственост, съвсем ще. Те са направиха аз... много интересни промени, между другото, там. И вече. Прилагането обаче... Аз, съм Аз знам, че вече има разрешено на, на домоуправителите да турмозат тези, които си държат празните апартаменти, не ги дават под найем и тези, които не искат да плащат такси. Което за мен е супер добре, защото никой не е длъжен да плаща на другите. Като си плащаш на общината данъка, си плащаш и на тоя блок. Ползваш, не ползваш, покрива се изнася, и изнася, амортизира се, да общи части са да. изнасилени. Абсолютно. Ти трябва Задължително, си, трябва. Това, трябва. това трябва. го няма в нито една европейска държава някой да каже, аз не аз си плащам таксите, веднага те пръскат директно. Аз дори знам за случай, а Пешо не плаща от третия етаж, значи аз също няма да плащам докато Пешо не си плати. Да, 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 абсолютно. Fuck, абсолютно. Не? Не? Да. Това е абсолютен факт. Няма да си плата таксата за входа, защото той той не си я плаща. Да. Да върна към Брейк Канала. Искате да, ли че отклонихме, отклонихме, да ме укурих? се Между другото, докато ги гернах, ти я видя, защото то стана е, голям бум. Явно той се опитва да хване част от е, зрителите на брокерите и да си ги предърпа в Брейк пейтриана. И на фалшивите и, инвеститори. Да, и на фалшивите инвеститори. И стоя и го герна и се опитвам да размишлявам на това, което той казва. И той казва, нали сега купувал някакъв апартамент в дружба и там брокера му казва, защото е била добра оферта и никой не може да му каже кое е добра оферта. Затова тук аз съм окей, ти, за, за е добра оферта е едно, за мен е добра оферта е друго. Това е като соленото и като топлото, за всеки е различно. И твърдото. Обаче, той направи ме впечатление на едно нещо. Той човек казва, а uh, намери ми някой, той казва на брокера. Назор. Намери ми някой, който го е натиснал живота, банката. или го е натиснал банката, или са го натиснали болестите, и тогава аз да дойда е такъв и мод търса. Значи тук търсим, в смисъл той е тегъв спекулант. Зреша, аз ем... Защото хората, които имат проблеми, те имат спешна нужда от пари и ти искаш да се възползваш от тяхната спешна нужда а, от пари. И той си позволява да дава съвети. А, допреди малко тук бяхме пет човека. Тук на масата има опит от хиляди сделки има концентриран опит от хиляди сделки и ние, примерно, не можем да си позволим да даваме толкова гръмки и смели съвети, а той е човек, който е на две сделки и половина и ти дава такива съвети, едва ли не финансови съвети на как да си управляваш парите, които не нали, ти ги получаваш, като влезеш в брейк Виж, аз имам много сериозен проблем с тея, които се възползват от проблемите на чужите хора и го казват по този начин. Нали, аз съм териката, той като се отдавил, аз да го спаса. Той не е търкал, той каза, аз съм петела кокошки бол. Така. Аз имам случай от преди няколко месеца с един случайен брокер, който ми се натресен, не знам откъде покрай социалните мрежи, който ми предлагаше да направим, е точно така сделка с човек, който му е близък, с имот, който не е на пазара, защото човека беше за късо здравословно. И даже стигна до там да ми предлага дай да го вземем заедно, дай да го вземем да го направим заедно, директно влиза в някаква така схема. За мен лично, когато има такъв човек, не трябва да търсиме как да му ударим още 10 да яги и да го отрепаме, а трябва да се мисли по начин как да му се помогне. А, аз лично не си позволявам да купувам имоти от закъсари хора, никога, защото за мен лично трябва да тия хора, ако можем да им помогнем с читав брокер, бързо да им направи адекватна продажба, да си оправят парите. Аз съм срещу много такива истории с читав банкер да може да ги извадят от блатото преди да тотално да се удави, е много по-добре и много по-добър вариант. Но ти да търсиш някой, в който нали, да станеш терикат заради чужото нещастие, това е за мен супер тъпа история. И другото много важно нещо е, че нали, този човек, коментирайки тези истории, намери ми някой и в същото време плюеки брокерите, излиза малко лицемерно ти изнасяш имот за продажба на пазара, плюейки всички брокери. Нали? Рекламираш обаче брокера, който стои от твоята страна, че е най-добрия на пазара. То от 5%. В... То от 5%. В същото време продавача, който ти идва, идва с агенция, с негов брокер. И ти, попадайки нали, на два читави брокера, които си ти, ти направили сделката, не ги хваш да им кажеш, ей, пичове, намерете ми така и така, а започваш да дигаш шум и да, да, да търсиш, нали, все едно сега да кажа на всички, аз търся къща за мене, някой, ако е закъсал, да ми се обади, защото искам си купа по-хубава къща. Ако го е натиснал живота. А, ако някой го е натиснал живота, да дойда аз да го смачкам с някой лев кеш да му помогна. И това е тотална глупост, типично българска, нали? Ние сме се срещали с теб на оглед на един апартамент в Лозанец на последния етаж, който беше за основен ремонт. Uh, собственика на имота се свързаха с мене общи познати. Uh, той имаше да връща много кредити. Четири uh, ипотеки имаше и няколко бързи кредита и беше силно притеснен. Ако аз съм бил от хората, които ти даваш за пример брокерите, които mm. имам информацията, мога да се възползвам, но няма как да го направя, защото човека ми е препоръчан, той търси от мене помощ и ако аз злоупотребя, това е едно да отидеш на лекар, човека да види, че си болен и да те прати някъде на... Не да ти помогне, да те прати някъде, откъдето той ще изкара пари всъщност продадахме имота на 190 000 евро. Yeah. имаше около 35 огледа и повечето оферти бяха давам 140, давам 150, давам 170. Та дупка няма как да я продадете за повече. Продадахме я и въпреки трудната, трудната документация го, човека го спасихме. А... Между другото, историята от това лято. В смисъл, ние с този да лято сме го правили да. това нещо и аз влезнах там, и той супер коректно си ми обясни, да знаеш. Нали, аз гледам имота като имот, и чак тогава стигам до това нали, да говорим за профила на продавача. Да. Логично, нали, мен да. ме вълнува това нещо. И то не си ми обясни всичко. Нали, аз гледам имота колко мога да изкарам от него. За мен това е важното. И в крайна сметка, като стигнахме до заключение, че. Човека има проблеми, аз му казах, аз предпочитам да не давам нали, за мен действително цената. Ако трябва да изкарам пари от той моте 150-160. Аз му казах, на което нали, yeah. би го купил, но предпочитам да не давам такива предложения, ако може да го спасат човек. За мен е не е. За мен пазара е отворен и за мен е отворени и пазара си за мен лично гърми. Докато намирам добри предложения и мога да продавам на цените, които искам, за мен пазара си е пълен гърмеш. И аз мога да си позволя да отида на оглед при него. Ти преди няколко дена ми предложи един подобен имот в Диана Бат. Мога да отида и да, и да кажа, че аз нали, не искам да правя спекула на чужд гръб и няма да ви дам предложение. Нали, човека човек иска 100 евро, ако искате да го отърва, 80, защото нали, е назор. Не правя такива сделки, категорично. За мен има някакъв прак на морала, в който трябва да се стига и аз много се радвам, че ти тези хора успяха да ги спаси, защото те се бяха отдавили много дълбоко. Да. Много сериозно. Между другото, всеки, който закъса с банковия си кредит, ако има изобщо такива хора, защото ние ги търсиме постоянно, но то няма. Както и от музикалните канали търсят такива хора, но а, те всъщност са много нищожен процент. А, и за този нищожен процент всеки може да се информира, като а, посети сайта на частните съдебни изпълнители, за да види какви продажби са обявени там. В София, последно като гледах преди може би два месеца, имаше обявени цели 90 имота, като от тях половината бяха идеални части от парцели, Точно така. от гаражи, Точно. една трета от апартаменти. Аз една също една -та от... така аз ги следя всеки ден. А, така. Е, аз от два месеца не бях влизал. Отнесете тази цифра 90 имота към продажбите за изминалата година 34 000 продажби в София. Значи, отнесено това като проценти. То 0, няма процес. Да, значи, то, това са закъсалите хора. Т.е. има и други закъсали, които просто не стигат до там частния съдебен изпълнител да им обяви имота на публична продажба, защото техни познати съседи роднини ги спасяват, купувайки им, купувайки им имота, ако се е стигнало до там. Между другото, така, много, често, много често, когато става въпрос за такива имоти, той не е чу го споменава едно от видята си. Uh, се случва така, че ти закъсваш за, за, за пари, решаваш, да, да, че трябва да се освободиш от този имот и реално идва или съседа, аз имам такъв случай в една от сградите, в която имах имот, uh, един съсед купи на другия съсед имота и, и между yeah. другото го остави да живее там една година, за да може човека да, да се спаси. Или го продаваш на някой роднина, или вече идва този, който е по веригата да го купи, ако намери чита в брокер. Нали... No. Ако, ако има някаква причина на цената да бъде по-ниска, в 99% от случаите, според мен, този мод не достига до пазара, винаги някой друг го купува. В смисъл, той не стига до този пазар, примерно, че а, някой друг град чак да чуй за него и да има време да дойде и да го купи. Те ще го гопърват с малко. Ня, някой друг, който не иска да си няма брокер. Всеки един брокер, аз това го знам от всички брокери, с които а, се консултирам. Колегите, всеки един а, ваш колега. Ми казват така, виж аз имам в телефона 15 реални човека, които знам, че могат да реагират, нали, аз знам, на мен могат да ми пратят 15 брокера, могат да ми пратят то предложение, знаеки, че аз взимам решение за имота за покупката му в рамките на 30 секунди, не повече. Даже по последните 3 апартамента съм ги купил, а, просто написах на Митко Касавов на Viber, да, капарираме ги, готово. Дори не бях отишъл да ги гледам. Аз отидах след това да ги гледам. Видях ги и след няколко дена вече бях забрал кой какво кой, кой, беше. И искам да кажа, че тук тия имоти няма как да достигат на пазара, при положение, че в София има сигурно 10 000 човека готови да купуват по този начин. Точно това искам и аз да кажа. Точно тук, което казваш ти, че всеки брокер има в телефона си поне по няколко купувача, които са му задали търсене за тази година за нещо определено. Ако вземем базата от 34 000 покупко-продажби, колкото има в София за миналата година. Uh, това са сделките, които са се случили. Обаче колко още хора са гледали имоти и просто не са взели решението да купат, uh, това ние не знаеме, но вероятно те са поне 5 пъти повече. Поне, а може да са и както казваш 10 mm. пъти повече. Тоест при 34 000 сделки ние вероятно имаме още 10 пъти по толкова хора, които и включително хора от музикалните канали от другите градове, които просто чакат да намерят някой притиснат от нещо или да не е притиснат, просто нещо да им отговаря oh, на условията. от колко бяха? Цели 93 имота. Проблема на частите, основния това, което то ни засяга е, че ако отвориш тия 90 обяви, не помна вчера ги гледахме, ще че бяха пак горда от толкова. Основната част от тях не са цели имоти. Да, да, да. Имаш да. А, такива една 16-та, в смисъл ти виждаш двустаен дружба и то с 2000 да, лева, да. първоначална цена на търга. И ти виждаш, отивам, аз съм човека сега да. ще взема парите. И всъщност, отваряш обявлението, вътре има хората нека да го отварят. Това всичко са публични данни. И виждаш, не правим се прави наследника. Отваряш да. и гледаш една 16-та част от дял на този имот за някои от наследниците, който не си е платил бързия кредит, потребителския кредит или някаква така глупост и той, тъй като е в съсобственост, по същия начин, знаеш колко земеделски съм мога да видиш в цялата страна? Но Човече, там е ненормално. Може да видиш обяви по един лев а... Сайта на Нап, между другото, също има такива да, търгове. Да, там има също има подобни. И за автомобили има, за машини има. Въпрос: Тоест, това нещо е. 34 000 сделки. Уху. Според Тони, приблизително 5, според тебе 10 пъти повече потенциални хора, които обмислят да купят имот. Тоест, те примерно да не купят тази година, следващата година да купят. Обаче имаме 34 000 сделки, да речем 150 000 купувача, които циркулират. 90. И за тия хора имат 93. Ай, това са идеалните части, ще се направим, че не сме го чули. Да, да си, кажем, да че си 90, представим, да. че са цели редовни имоти. 93 на стотици хиляди. Тук говорим за 93. Не, чу, те 93 имота, ако бяха реални имоти цели, предполагаме, казваме, не е а, идеална част, а е цял апартамент, който се продава. Тия 93 имота не могат да стигнат за хората, които са в нашите контакти, в телефоните ни, да задоволиме тяхното търсене. Нали, аз днес чувам го казвам. В София има хора с брутални портфолиа. Повечето хора дори не са чували за тях. С по 300-400 апартамента. Ти самия знаеш студентски град има няколко човека с по 150-200-300 апартамента. И всеки вика, а кой ги дава тия апартаменти? дават ги големите, които са строили, които са купували, които са поемали рискове. Е как с тия 90 обяви на тях да им... Ти, ти знаеш, месечният кешфол, като ти е 500 000 лева на месец, те нямат какво да го правят. Те не могат да ги похарчат повечето от тия хора. Вече станаха и на години. Тук сега, може би, в музикалния канал ще кажа, да, бе, е ясно е вие на къде обръщате нещата, но това беше до сега. Отутре вече нещата са други и след като така ще говорим, поглеждаме пак, както говорихме в началото, ако стане така, че пазара вземе да гръмне и падне на половина, на две трети, на така, 18 000 сделки в София, в най-лошия вариант сме виждали до сега. Това е отнесено към 90-те имота при а, частните съдебни изпълнители. Нека да се увеличат а, по 20 тези имоти. 20, по 10, колко става? 2000. Срещу 18 000. Значи пак нещо не излиза сметка. Пак не значи, не може да се задоволи нуждата. Да, значи за, защото... да, за, да, за, да, за да излезе сметката, да трябва имотите да станат непродадените, обявените за продажба, защото ти можеш да имаш 8 имота. Но да ги, може да не ги обявяваш за продажа. Обаче ти 18 000 имота, които говориш, са реализирани сделки. Точно Тоест, така. Ако умножим по 5 търсенето, да имаме... Те купувачите да, си ги да, има. Купувачите, да, купувачите, които са примерно на стендбай, имаме 100 000 купувачи, пак имаме примерно пред 20 пъти завишено участие при часовете, където имаме редовни mm. имоти. А, пак имаме 100 000 към 2 000, което пак процентно отношение не може да удовлетвори. Не се получава на... математика. Вижте, да аз аз не се далеч получава. от истината в момента, нали? <към> Гоментираме брой потенциални купувачи. Аз виждам много такива хора. Далеч съм от истината, че цените са окей okay на пазара. Цените за мен до голяма степен не са окей okay в много сегменти. И аз съм сигурен, колкото и да ви шокира, че ако масовите строители направят стъпка 15% надолу, Говоря масовите, тези, които ги познаваме всички, да. mm -hmm. всички ние, които знаеме по колко РЗП е строят. Аз работя с няколко строители. Един строи в момента едновременно 180 000 РЗП. А ако те направят 15% надолу... Ще разпродадат всичко мигновено. Ще се взриват. Ако всички, които имат старо строителство и са решили, че трябва да го продават на 2,4 на квадратен метър за тотален основен ремонт, на 2400 евро, на квадратен метър за тотален основен на ремонт, направят стъпка и минат в 1600 евро, да кажем. На също, което е много голяма разлика. От 100 евро. Но аз мятам, че точно старите апартаменти са изключително наценени в момента. 110%. Пазара 110 съм ще се взриви тежко, защото хората вече взимат много по-адекватни заплати от преди. Децата излизат от къщите на по 19 години. Аз съм излезъл на 20 години от къщи. Масово това, което виждам са млади хора, които излизат. Вече имат достъп до нормален нормална трудова среда, да изкарват добри пари, могат да за сравнително обучени за някои от професиите на по 19-20 години да работят и да изкарват добри пари. Аз имам някои... А... Което преди 20 години не беше Не към. беше възможно. Преди 20 години един компютър струваше 3-4 хиляди лева, а една заплата беше 500 лева. Аз съм работил за 240 лева. А, така. Майка ми 2000 година, бог да я прости, работеше за 200 лева тогава компютър, един компютър нормално струваше 2-3 хиляди Апартаментите бяха без пари. Сега обаче нуждата от подслон взима превес. И то няма как да не я задоволиш. Хората излизат с цяла Европа. Почнаха и тук да има туристи в градовете. И съответно Бе. има търсене. Важно е да хората да знаят, че все пак имота, жилищния имот апартамента това е стока от първа необходимост. Той не М -м. може да го разглеждаме само като инвестиционна стока, която я купуваме задължително само на кредит, и а, задължително само я отдаваме под найем. И ако само тази формула да разглеждаме, то формулата не е тази. Това е много по-редкия вариант. Това е стока от първа необходимост и за, за това има толкова много сделки. Ето пак ви връщам на цифрите за, за страната. 182 376 сделки са били най-низкото ниво за 2010 година, когато пазара е бил най-слаб. 180 000 сделки. Между другото, в пазара, според мен, тръгвайки надолу, сегмента от имоти, които може да започне да страда реално, ако трябва да говорим. Най-адекватно не са гаражите. Защото гаража е най-скъпото за производство, ако може да наречеме строителството един вид производство. В момента е най скъпия сегмент да го направиш. В същото време се продава съответно много скъпо един гараж. Знаете, е 30 000 евро в момента в София, горе-долу, без ДДС обикновено. Такива цени има в пространство. То е много скъпо да се направи. Строителите почти нищо не печелят от това нещо. И аз съм го гледал в касетата. Нали, ние в момента почваме да строим, знам за какво става въпрос. И ти обаче нямаш, не ти е това най-важното в живота, защото ти ще се решиш, лишиш от колата ти, ще се лишиш от паркирането ти, но жилището ти е важно, трябва да има къде си гледаш Ще намериш платен паркинг, ще паркираш на улицата, ще паркираш на зона, но гаража си е разход, който все пак хората могат да се лишат от него. Но, но не се лишават. Също? Но не се лишават, защото проблемът защото... с паркирането е зловещ. А и могат да си го позволят е, всъщност. И то, между да другото, е, че с паркирането, с паркирането са парки... проблем с паркирането беше засегнат в музикалния канал и той никой не обяснява за този проблем с паркирането, че всъщност той не идва от сега, а той си идва от 80-те години. Аз мога да дам моя пример. Един имот, който имам в една сграда, 240 апартамента, ЕПК, имаме 20 паркоместа отпред. Задната сграда е 260 апартамента, имат 45 паркоместа. И нали, и ти когато си в един желан квартал, Отиваш и почваш да обвиняваш новото строителство. Ами не е виновно новото строителство. Той има минимален задатък 100% на, на, жилищата. Няма как да задоволят. Ама те имат по три коли. Ми, да бе, имат по три коли. Логично. По колко да. да имат? Аз ще съм да, да... добавя още нещо към това, което каза ти. Ако примерно строителите намалят с 15% и физическите лица отстъпят от цената, че пазара ще поводи. смисъл много хора ще реализират много сделки. Строителите без да а, правят стъпка на заря 15%, само ако дадат схема на плащане 20% на 80% като 80% на акт 16, ще изкъртят кочената и на тия цени. Той Защото, има, има продължение. Защото ще дадат спокойствието на хората, т.е. ти си спокоен, ти знаеш, че в уния 20% които си му ги дал, неговата печалба е няма там и, и си Виж са, може хепи. да се появят тогава и е много пирамиди много такива неща могат да се появят, които пак да насъберат на хората по 20% капъл. и да... защото 20% не са малко. Моите 20% на няколко апартамента, да. знаеш къде, да. не, не са никак малко като сума. Нали? Няма как да. да са малко. Обаче това също е, е нали, рисков момент, затова избираме почитави вид строители. Но тия 15%, аз мисля, че ако тенденцията с строителните материали е такава в момента, ако горивата се успокоят, ако нашите управляващи тук опратят цялата ситуация с Лукол, и се успокоят нещата, както бяха 19-та година, 18-та година, като не говоря за нива на цени, а говоря за как галопират самите цени, да са равни като разход и напрата тази стъпка назад около 15%, която според мен може да стане и няма лойка да не става при положение, че ти може да си позволиш да продаш на 1200 на зелено, а искаш 2100 на АК-16. Нали? Да, окей, Изботува си цели обект, платил си много повече лихви, имал си допълнителни разходи, имал си допълнителни рискове, но аз не мисля, и знам, че много строители, включително тези, с които аз работя, ще ме нахейтат, но аз и на тях им го казвам постоянно. Реалната стъпка от 15% е това, което ще предизвика масовия интерес и между другото ще предизвика интереса на много хора, на които имаме до тук от старото строителство и от кофти съседи. И ще, ще искат да отидат в по-малки сгради с по-малко хора на по-хубава квадратура, на по-енергийно ефективна сграда. Ако Мани беше останал до тук, сега ще да го питаме него директно. Възможно е това, което ти твърдиш. Обаче той се тръгна. При тия Трябва... условия на материалите, ако станат, така както да. аз мога да прогнозирам за материали. Да. Не бих прогнозирал за банки, не бих прогнозирал за пазари, за всичко. Но ако върват нещата така, както в момента върват с материалите, го казвам от позицията на човек, на който му предстои да започне строеж. Това реално ще бъде възможност. И да няма да могат всички строители, защото някои от тях почнаха да строят миналата година, тази година и са направили грубите строежи, съответно няма как да реализират такава обстъпка. Направили отставка. са разхода. Да, направили са големия разход. Но за тези, които сега почват като него, той има няколко обекта, има реална възможност това да стане. И ако стане, си подсигурят много. В някой момент да засегнем темата с това, когато имаш налични средства, кеш така да се каже. Какво точно предимство ти дава това при покупката на имота? Точно това в момента исках да, да повдигна, защото той каза, нали, аз съм човека с кеш парата, аз съм петела. В музикалния. Кокошки, да, кокошки да. много. В Break Patreon. Ето, пак Гледаме статистиката. Това, това само да. Так, да. Възможно е наистина, като имаш кеш пари на този пазар? Ти, ти си купувач с кеш пари на този пазар. Чувстваш ли се доминант? А, петел, нещо, което да речем, той символизира, че той е мъжа, продавачите, които са симоти, те са жените и той да не е петел, какво прави с кокошките, нали? Аз имам купени имоти с налични средства и трябва да ти кажа, че това е една от най-големите глупости, които съм правил през живота си. изключвам за земя. ли доминант? В смисъл как не, петела се чувстваш? По никакъв повод не съм се чувствал по този начин. Това е, искам ти кажа, че съм го правил в едни моменти, в които Хората са ми поставили срок, а, срокове за сделката и са били мотивирани продавачи, които парите са им трябвали за някаква друга покупка, където им изтича срок. И в тия моменти са ми казали, ай, знаеме, че можеш да вземеш с кредит, но... Ние много бързаме. Готови сме като документация. Бързат, защото но... са капарили друг имот, а нещо така, са закъсали. Точно така, абсолютно да да, за да, да, точно така. Това, извинявам се, че не го уточних. Хора капарирали друг имот, а аз намирам техния имот, който се продава. Започваме да се договаряме. Те казват, ние сме напълно готови. Имаме целият набор документи, даваме ти го веднага. Но нашето условие ние трябва да направим до една седмица сделката, защото от другата страна ни горят парите по депозита за имот. И съответно правим сделка буквално за 4 дни, даваме документи на нотариус, нотариус ги преглежда, минат всички неща, аз им превеждам парите, всичко окей. Което аз винаги в последствие съм можел да ипотекирам този имот, но нямам вече тая нагласа. И другите случаи, в които съм ползвал налични мои средства, са за търговски обекти. Нали, имам и до ден днешен Съответно, там банките не ги уважават на такъв процент и не си заслужава цялото усилие да направим ипотека на този търговски обект при толкова малка сума. И затова съм купувал. Но в останалото си време, никога аз на мен ми предстои, трябва да си купувам за мен собствено жилище ново, защото това ми отесня, омаля, нямам къде да паркирам. Много ми е зле. И съответно, по всяка вероятност ще го купа с налични средства. Ще имам възможност да го купа с налични средства въпросния на имот, който ще купа. Няма да го направя, защото не искам да си затварям парите за бизнес в една прищявка. Защото това е тотално. Това прищявка. Ти е бизнеса. Ами. Аз, понеже в началото говорихме конкретно за град Велико Търново, а, нали, за предимството, което имат хората, които разполагат с кеш кеш, нали, може да бъде банковата ти сметка да е пълна, не казвам, че трябва да си парите в брой. И какво се оказва, че 75% от заделките в Велико Търново стават от хора, които имат налични средства, които не, не ползват ипотечен кредит. Петли. Да, господин, господа, господа, да. Господа. господа. За, за страната не съм извадил статистика, но аз я следа и по мой спомен, ако гледаме всичките сделки, да кажем средно 220 хиляди за страната, от тях само около 50 хиляди са ипотеките. Останалите, който не вярва, може да провери, знам, че това ще звучи шокиращо, но това са самите факти. За големите градове, вече там процента на, на сделките с ипотеки естествено не е по-висок, просто защото цените са по-високи. И за София, Варна, Бургас Пол, и са горе-долу 50 на 50. Обаче, ако разгледаме по-детално, ще видим, че дори в големите градове повечето сделки стават с налични средства. Тогава какво предимство смятате, че бихте имали, ако разполагате с свободни средства? Това ви дава, може би, една малко бързина в редките случаи, които, както казва Асен, хората бързат, бързат, защото са капарирали нещо друго, направили са грешката да направят последващата стъпка, преди да, преди да решат проблема със своята продажба и само ако изпаднат в подобна ситуация. Ще спечелят две 3 седмици, ако направят сделка с някой, който разполага с а, кеш. Аз имам цифри. Интересни, да. българствах от на Боби Гостев а, цифрите. Той ме покане пре няколко дни в Маринео на едно събитие, в което да говорим за това, което mm -hmm. предстои в кредитирането през. Това а... само на тяхната банка е вероятно. Това, или... е, това е официална статистика. ОББ е знала това като цифри за България и за София, не на тяхната банка. Статистика за всичко. Да. Добре. Брой сделки 200, това е 2008, 214 000, 65 000 ипотеки. После дават, смисъл, в, това е за България, 2012 19 000 ипотеки, 2016 35 000 ипотеки, 2021 34 000 ипотеки, като броя на ипотеките 22 и 23 пак се запазва около 34 000. Обаче, тук е една а, справка, това е брой ипотеки. Тоест, няма mm -hmm. гаранция, че това са купени имуете си ипотеки, да. това няколко пъти искам да го подчертаем, да го защото има много и рефинансирани. Да. Да. Не, защото има хора, които си ипотекират апартамента, вземат голям кредит, непотребителски, защото вноската ще им тежи, да. за да си го ремонтират. Да. Защото да. има разлика да вземеш 50 хиляди в потребителски и 50 хиляди в ипотечен. Около 400 лева на месец. Не, не искам да давам точни сметки, но действително хора го правят. За София. 28 2008, 2008 година 15 000 ипотеки. Закръглям. 12-та година 5 16-та година 9 000 и нещо. И вече тук 23-та година, това е до 9-ти месец, 12 000. В същото време разрешнено за застроеш. Тоест новите за застроеш. 21-та година имаме 40 хиляди разрешени за строежа в България. Това за жилища ли, за сгради? За сгради. Като това включва много къщи, не забравяй, да, да. много заводи, които се построиха и които ще се строят. Защо защо зачеквам темата с, с разрешени за строеж? 48 хиляди през 2022 година, 30 хиляди през 2023 година. И тук вече имаме още с процент финансиране и средния размер на кредита. Искате ли да ви кажа примерно с какъв процент финансиране, среден процент финансиране, да решат хората, които са ползвали на ОББ услугите? В а, случаите, значи за 2021 година, 72% е средния процент на финансиране на сделката, като това пада до 68% през 2023. Тоест, тоест през тази година ползват по-голямо самоучастие. Точно. А, средния размер на кредита за София 23-та година 254 хиляди. За, за България, лева, да. За България 193 лева. Предходната година е бил 236 000 лева. Разък ръст на кредита е има от 2021, където имаме 180 000 среден кредит за София. И следващата година имаме 236. Тук вече виждаме, усеща се са... влиянието на, COVID цените. и ръста на цените. Ръстана цените много Обаче това се усеща и в цяла България. Среден кредит за България 124 000 през 2021 година, през 2022 година 171 хиляди. Много е. Изплагиатствени цифри, от Боби Гостев, отново благодаря на Боби, че ми е помогнал за видеото днес. И цел на кредита. 83% покупка, това, за което говорихме преди малко, за ипотеките. 12% рефинансиране, и там другите са за текущи нужди. Ремонти и така нататък. За София цифрите са подобни, като пак около 80%. Значи, са... искаш да кажа, че около 17% от ипотеките по тяхната статистика не са за покупко продажби на имоти. Да. Е така, около 20%. 20, за София, е, за България около 17%. Е, това е доста любопитно. Да, ви, да ви кажа ли нетният доход на хората, които тегват кредит? Това Дай, също мисля, За, че за е София, особено е интересува. За София, 52% от хората, които тегват кредит, са с нетен доход 3500 лева. Това е след от дръжки. 52%. Това предполагам, вече са цифри само на ОББ. Това е най-вероятно да, са на да, другите да, банки. Да. Обаче, ОББ са вече на първо място, май са най-голямата банка мисля, в, в България след като. Да, да освоиха uh, това. Гушнаха Райфайза. Да. Рай да. ги. Да. И uh, 52% от хората имат доход над 3500 лева. Съотнесено това към среден размер на кредита 250 000 лева. Тоест, тук имаме кредит, който е с вноска около 1000 лева и хора, които имат над 3500 лева доход. Тук говорим за единица човек. А те може домакинства. Да масово са домакинства. Да. Да. Те са, да. И дори жената временно да е в бокса, защото мъжът прави някакви лици, има някакви малки да. неща, които. Дела даро в кошката. Дела даро кошката. А, и пак в някакъв момент тя ще се върне към нормалното си ежедневие. Като добавим това, което ти каза от епизода с а, Тихомир Тошев, който е, е казал, че е средно 12 години да. е продължителността да. на кредита. И вадиме едни доста интересни цифри. И да, навързваме числа. доста... Сме, за за България 34% от кредитите са на хора с доход 3500+, плюс 20% от кредитите са между 2500 и 3500 и 30% са между 1500 и 2500. Тоест тук имаме 85% от кредитите с хора над доход, с доход над 1500 лева. А в София процента е 90%. Т.е. хората, които доход под 1500 лева не участват на пазара, обаче хората между 1500 и 2500 лева са 20%. И нека не забравяме все пак, че сме в България и че хората се осигуряват на едни пари, а да. взимат съвсем различни... Това за музикалните канали да, е важно да оточим. Ни колко, колко престъпления засегнахме в... това В... Ами не, то е важно да се оточи От това, това нещо. От никой да не гледа такова. От НАП също. Между другото, преди няколко дни, за София колко е средната работа? Заплата е 2800 лева за София. Нали? И като дойде някой, който официално. е много негативно настроен, да. че в България нищо не се случва, че пари не могат да си скарат. Изведнъж се оказва, че не е точно така. И че хората работят, изкарват пари и движат напред. Преди няколко дни гледах по една от националните телевизии момчета, които се върнали от Италия, млади момчета, които са отворили фризьорски салон тук и ги питат как е там с данъците. Много зле, около 40% отиват за данъци. А тук как е? в пъти по-добре. Хора, които са работили в Италия, българи, връщат се обратно да правят физиологически салон, така че ние сме си нация на мранкаванисти. Мо, моята, е моята съпруга е в същия бранш, ще го нарека бранш на красотата. Тя работи а, 4 или 5 години в Германия, активно тази професия и каза, за да оцеляваш в тази професия, трябва да си цар в а, Германия конкретно. Защото трябва да подбереш хора, които да ти работят без пари, трябва да намериш помещение, което е без пари, защото данъка е над 40% и ти нямаш никакъв шанс да оцелееш при тия цени. В същото време конкуренцията не е като тук. Конкуренцията те изяжда, защото там е тежък капитализъм. И тя почва да си прави бизнеса тук и в един момент ли, се почва осигуровки и това, и тя вика, тук е разходът е смешан. Ти тук буквално... И много трудно може да фалираш в този бранш, освен ако си тотален некадърник. А пък ако знаеш какво правиш, може да изкарваш... Нали, ние сме... Пари. Си, моето мнение е, че ние сме нация на мранкалниците и хора, които постоянно се оплакват, а всъщност животът им изобщо не, не е толкова тежък. Това е... Нали така най-обобщено, да не се обиди някой. Да се обижат колкото искате. <сък> <сък> едно от последните неща, които съм... смисъл това няма да валя повече неща, ако искате като след като минем през този въпрос, ако вие сте подготвили нещо, което не сме засегнали, може да го засегнем. А, имаме спокойно време, да. гости за следващото видео идват след един час, така че мога още един час да наредим съдържание. Аз мисля, че този епизод се получава много. И аз така, ще да. И а, Не, нещо да обърнем нали, погледите пак към апартаментите, които са под наем, да, в същото видео в а, Break Patreon а, рекламата, която беше, а, там говори нали, а, за данъците, за това ще и вика две години, вика празен имот, как те ще разберат, че е празен имот по сметките на тока. Че имота е празен, нали се разбира по това, че си по настояща адрес си а, еди къде си, другия имот, нито живееш в него, очевидно, нито плащаш найем за него. Окей, okay, имот е празен. Щом не плащаш доход от найем, щом не живееш в него, те не ти е сметката с докът и ти гят какви данъци плащаш, в крайна сметка. Тук тръгнат това всичкото тръгна от една новина, която се разпространи от малко след изборите. Някакъв архитект от столична община беше пуснал подобно нещо, че подобна новина, че в Испания било така, ако две години ти стоял празен имота, общината можела да го вземе, и да настани там от 5 до 7 години да настанява хора, каквито тя прецени. Това в Испания може и да се случи. Ако тук някой се опита да направи подобно нещо, според мен нереволюция ще стане. Не случайно ние сме в едно от челните места на собственост на недвижими имоти на глава от населението, защото ние си ги обичаме. Ние сме емоционално вързани с тези имоти и това нещо тук... Според мен не може да се случи колкото и в музикалния канал да се опитат Между другото да... това е единствения според мен огромен плюс на соца и нещо за което можем да ги аплодираме. Ще имаме наследството. Топ 6 на страните в Европа, които са с най-голям процент собственост, на първо място са романците 96. Скандални. Цепат, и въпреки, че са да. 96%, пазара им гърми много тежко. Въпреки 8% лихва към момента. Да да извади от това видео. Пазара гърми а... тежко. Чехите поляците и Словения те са преди нас те, те са преди нас пет mm -hmm. държави които всичките сме били в един обществето блок което е може би нещо много хубаво към което са ни научили като традиция за което ги аплодирам че си защитаваме това в същото време поглед статистиката Германия Австрия които отиват в дъното на класацията там се живее по поглед статистиката Холандия и, и знаеш ли защо не притежават защото данците там са зловещи. Тук връщаме се пак на данците, които ти обясняваш. Еми, докато са Андрешковци. За мен лично несъбираемостта на данците е проблем, който общините трябва да натиснат тежко. Това е една година да не си платиш данъка, на втората година трябва да се взимат някакви мерки. Не може. Живееш в апартамент 100 квадрата в Иван Вазов, който струва дори за основен ремонт 250 хиляди евро. Примерно казвам. Живееш в апартамент за половин милион. Не можеш да дадеш 250 лева или там 300 лева данък да си го платиш. Не, не а, въобще е... Въобще нормално това, това цялото нещо. Това може даже, да се развие в Но, темата с Христошонов, където бяхте там. Също точно не така. Е нещо подобно. Между другото, нещо друго, което, което не, не се коментира в данъците, е едно много важно нещо. В България също има облегчения данъчни на тема имотите. Ако ти си декларираш един имот като твой водещ, постоянен, който. Защото, защото там се обясняваше, че всичките инвеститорчета, прошляци, които купуват втори, трети, пети имот, нали, за всеки втори имот и нататък ще им дигнат много данците. Ма той сега е така. Аз имам някакви имоти. Имота, в който се вода, нали, който ми се води основен жилище, за него се плаща най-нисък данък, който го използваш, който живее семейството ти. Всички останали с по-висок данък. И това е нещо, което всеки може да си прочете закона, то е елементарно да го видиш. Но, Дигайки данъчните оценки, естествено, и данъците ще, ще пораснат нагоре. Но... Според мен не е проблема данъците. Не се а, всеки, всеки би бил окей okay да си плати по-високия данък, ако парите се разходваха по разумен начин. Обаче при положение, че а, управлението на тия пари е греда, нормално е хората да не искат да плащат по-висок данък. Е, да, да, ама всеки, който отиде уж да каже, че ще ги управлява по-добре тия пари, и после и после и после по стават нещата тук вече ще набавя други. Влизаме в една тема, която да се върнем, аз в, я върнем в Да изборите да. за кмет минаха. Да, да. Ня, аз, аз, аз поканих тук едни момчета, които много правят. Къде стана на 55, ще пробвам за кмет. поканих да. ги ги, викаме, лати, седнете на масата. Викам, обаче, не, знаете, не ми се слуша за брандове на злото. Викам, искам да, да седнем да си кажем газания на сран. Е, така ще си го избършим. И пичовите, като казаха, като чуха, че не искам да си говорим за брандове на злото, и не искаха да. А канала, примерно, има между 4-500 хиляди гледания и 700 на месец, което, нали, мисля, че е добра аудитория. Плюс, аз смятам, че моята не е брейк аудитория, а е аудитория, която е малко по-различна. Не е чуплива. Не е музик... да. музикална. Да. да, да, да. И а, да се върнем пак на жилища, които са под наем. той е казване, ти като е две години го държиш заключен, идва в общавата, взима го и имота ще се дава на еднополови, или на социално слаби смисъл. Абе всички видя неразумен брутален страх се опита да все, който ти ако го приемеш този страх ти трябва да си чеха очи или меба в смисъл ти трябва да си едноклетъчно. Виж има един закон който действително носи рискове за имотите който се казва То бил т.е. енергийна на сметка всеки е има прочета има го онлайн аз пуснах клипа преди. 3-4 месеца за, за този закон, всички обясняват, че е конспирация. Обаче в Великобритания ги стиснаха и е факт. Законът е следния. Имотите трябва да отговарят на определен енергиен критерий, за да намалят вредните си емисии. Тоест .е. да потребляват по-малко ток и така нататък. И ако съответно твоя имот не отговаря на тези емисии и не е по, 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 по този начин стандартизиран, ти този имот, първо, банката има право да ти направи кредита предсрочно изискуем. <laughs> Второто нещо е, нямаш право да го отдаваш под найем и трето нещо е, че те задължават в срок от 3 месеца от крайния срок, който са ти дали да го преведеш в вид, да го напуснеш и ти го запечатват. И се обявява на публична прода. И сега, негативното, този закон е изключително агресивен, но ще ви кажа какви са доводите на правителството в Великобритания, за което говорят нали, за този закон. Те казват, ние по този начин ще стимулираме економиката, тъй като нямаме ново строителство и имаме възможност да задвижим економиката от гледна точка на строителство, да се правят нови ремонти и парите да влизат обратно в държавата. Което звучи изключително благородно, но този закон започва да се обсъжда в границите на Европейския съюз. Все пак Великобритания не е в Европейския съюз. Този закон започва да се обр... обслужва да обслужва нуждите на доста европейски бизнеси и съответно те искат също да го гласуват това нещо. И сега интересното е тук, това нещо ако стане, какво ще правят нашите? Ами, Какво тук, ще с голяма част от старото строителство? Веднага ти казвам, че стане както с паспортизацията, както с сансьорите, които имаха нужда да имат мобилни телефони, да може звън неща спешна помощ. Депутата Христо го изпя. Имам един човек. Развеш? ще сложат две-три фирми, ще издадат някакъв документ, който не отговаря на действителността. Ти ще платиш някакви пари за този документ и трима човека администрация ще обслужат нуждите на стотици хиляди жилища, което по принцип ако се прави като хората, това няма как да стане. И просто някой ще спечели не пари. Проблема е, че същите тия хора, които се възползват от това да платят на някой, за да ги оправи в кавички, в последствие Седат, се карат с телевизора и викат е, тия пак ни откраднаха парите, тия пак нищо не направиха. Тоест, ние сме много навързани като система от хора, които хем искаме да се оправиме, обаче хем самите ние не искаме да се промениме за да се оправим. Не си нали? плащаме Всек... Иван Вазов. Да, всеки, иска, всеки иска промяната, но никой не иска да се промени. Няма как да станат нещата. Така, така. Кръга е Магиоса, и всъщност тия най-отгоре, аз имам особено мнение за тях, че не са те е най-важното в, в цялото уравнение. Много е важно ти отдолу какво правят, Защото ние отдолу, като се държиме по този начин, нали, като кокошки, няма как да се случват нещата. Нали. Okay. Възможно ли е, възможно е наемателите да живеят с години в един имот, без да плащат и ти да не можеш да ги изгониш, и в същото време да си плащаш ипотеката? Това също там съм го извадил И ако е възможно, ти то който се на пазара от 2005. 2004. От 2004, 19 години. Тия се, който също се преминал, аз смятам, че Асен минава през много повече имоти, отколкото минаваме ние. А, смисъл, с опита, който имате на масата, колко пъти ви се случва имот, в който наемателите с години поради някаква причина да не ти плащат найема. Защото там са казали, например, жената била бременна, ти една баба вътре в имота, ти не можеш да ги изгониш, те не плащат, ти си плащаш ипотеката и какво се получава тогава? Големите рекачите, инвеститорите. Не, не ми се е случило нито веднъж за 19 години. Аз сме отдали под найем стотици имоти, други имоти наши наематели са ги наймали, такъв случай не сме имали. Замисли се, замисли се mm. с колко брокери общуваме, защото, примерно, да. тия събирания, които си правим помежду си, Примерно, ти ако си отдал стотици имоти, аз ако съм отдал стотици имоти, ние едно събираме, някои от събиранията сме стотици брокери. Имаме хиляди брокери, в смисъл имаме хиляди сделки опит. чувал ли си за такъв случай ти? Значи, аз съм чувал от други хора, но винаги е някой разказва за някой друг случай. Нали? Тоест, възможността за хипербола е напълно реална. Да, да, има такива случаи, но с години не. Такъв случай дори не съм чул. Аз съм чул за няколко месеца, докато нали, се разбере какъв е начинът да го да го изгонат, като примерно да му спрат тока, наречеме, И какво като си вътре? Ами там направиш, се обясняваше в това конкретно видео, което той цитира, че няма право да, да, му спираш тока. Ето, ако гледаме дали имаме а, право... А не е точно така. И нещо много важно, което може да споменим. Аз съм имал драма с найемател, който ми е оставил висока сметка в топофикация, заради което дори писмата, които са идвали от топофикация, ги е крил, че съответно човека. И отнесхме за един от имотите, които конкретно мой мод, който отнесохме на дело от, дел от което успяхме да го, дори да го спечелиме на финала всъщност, защото там има разни други дупки в закона, да те, които не, нали, не се познат от масовата аудитория, но но не ви, е стоял една година. На си, го, си напусна апартамента за 24 часа общо взето. Сега имаме един подобен пример, буквално от преди дни, който мога да споделя и на аудиторията. Преди няколко седмици стана едно убийство на едно момче в Красна Поляна, сирийски гражданин, ако не се лъжа, който е живеел под найем с още няколко човека в една сграда, в която аз имах имоти съответно. И тъй като съм все още в общата Viber група, която е на сградата, нали, видях какво се е случило общо. Защото, понеже не гледам новините, съответно тия хора, които са били там, останалите наематели, са напуснали сградата на следващия ден без да е имало насилие и така нататък. Има интелигентен начин, по който можеш да си изкараш наемателите, има законови основания, по които можеш да ги изкараш и а, ипотеката, когато тежи върху един имот, тя е преди всички дружества, преди всички физически лица и така нататък. Ще дам един много прост джокер, който аз съм ползвал. Ако туплификация започне да те съди и ти си в ипотека, много често те виждайки, че ти си в ипотека, те зарязват говоря от защото знаят, че ако те осъдят и ти не можеш да си платиш и закъсаш нещо с банката кредитора е преди тях. Те са част от дружество. И... Напе пък преди банката. Напе преди банката. И там рисковете стават стъпаловидно много големи. И съответно един такъв наймател, ако имаш проблемен, много лесно може да се изгони. Ти без мог... да използваме насилие. Ти може да му прехвалиш и партидите за тока, Абсолютно, парно, вода, така. ако искаш на негово име и той така, да го отнася. Нали, и когато има. той го отнесе, той самия става и си заминава, защото знае, че матчът е свършил и че става вече на длъжник. Тук разбиваме де-факто митове, които много хора не, не смеят да си отдадат по най-мотите. Въпросът обаче, че ти после партидите не можеш да си ги върнеш на твое име матила, като се тръгне, докато не се платят задълженията по тях. Ами... е, това ще, Ваш ще, нови партиди. Какъв проблем? Възможно, възможно е откриваме нови партии. Аз нямам, нямам, такъв негативен опит и затова с. Плюса е, че за тока ти спират за две неплатени фактури, ти го спират. И то няма как и да се и той натрупа. няма какво повече да се да. Набаване, нали? В най лош случай ще преглътнеш някаква минимална сметка. примерно, при водата и при парното е много голям проблем. Аз съм преглъщал на нали, един имот. 1700 лева студена вода. И човека 3 години си, найма. Ако има контрол, вода няма. Ако няма има контрол във, да го следиш точно. всеки месец, то няма как да се стигне до, до такива неща, но пак нали, разглеждаме само това, което е в музикалния канал. Той човека може да си отдава имота под найем, без да го е купил накрай. Той може да му е наследствен. За Рисковете е, там? при отдаването под найем без значение от къде са дошли парите. Те са да, едни и същи. Да, е. Лошото стопанисване на имотите, някой да ти се падне, който отглежда марихуана вътре, както той нали, споделя в видеото. Там да бледи са на стените, има един лав войнишка мазилка нали, с чорапчето, знаете го много добре. Да. Нали, всички тия неща никой не е за Това е риска на бизнеса. то не е съществува бизнес. Да, без риск. Който риск може да се управлява? Има да. инструменти, с които може да го минимизираш. А, абсолютно, Абсолютно. Има застраховки на имота, има, може да го контролираш а, всеки месец да следиш дали си е плащал, може да го посещаваш веднъж месечно, нали, това си е твоя имот, да. записаш го в договора за найем, че веднъж месечно с предизвестие да мога да влезна да видя какво е положението вътре. И аз съм имал случаи, в които дали, дали са мислили да оглеждат марихуана или нещо друго, даваме договора за найем, проекто договора на найемателите, го казват не сме съгласни, ние казваме с кое защото сте написали, че хазяйна може да влиза а, веднъж месечно. Аз казвам, може да влиза с предизвестие, с ваше присъствие, не че може сам да си влиза. Те да, не, но ние не искаме да влиза. И казваме, що, какво ви присъствие? Еми, имаме си нашите присъствия и договора се развали явно. Са okay, планове и Да, чудесно. Една такава клауза в договора почва да излизат въпроси, които ако те не могат да отговорят, няма нужда от такива наематели. Ние да. с един от имотите под найем, а, аз поне там много влизам в детайли. И пристига брокерката, прави хаус, съответно има хора, които идват и няколко човека казват, нали, ние сме готови. И тя казва, добре, окей, останете, собственик ще дойде малко по-късно. Или негов представител, аз отивам и колкото и да ве странно, е странно, правиме интервюта на, на хората, които да влезат, защото един от имотите имаше четири кандидати в рамките на няколко часа, които искаха да го вземат. И аз седнах всеки по-отделно и си говорих. И колкото и да е странно, аз съм взел в един от имотите човек, който е строителен работник и а, е със смесен происход. И повечето ми казват, нали, как, как го прецените. Този човек е девета година, гонин, Хазяйна за да му дава найема. Абсолютно изряден, абсолютно перфектен. Всеки човек може да бъде преценен, ако, ако се сблъска с отдаването под найма, ето вие знаете, къде седнете си един човек на масата, винаги може да разберете дали е олигофрен, ще ви сипе имота или не. И това са много важни неща. Между другото, там се засяга темата с това, ако е купен имота на кредит и нали, имаш наймател, го даш под найем, ако скочи лихвата, какво се случва? И нали, много хора първо не знаят какви са нивата на ипотеките в момента. Защото от 20-та година започна да се говори за вдигане на лихвите на ипотечните кредити в България, покрай ковида, войната, след това и така нататък. Аз 20-та година съм имал ипотека на 3,3, 21-та година съм имал ипотека на 2009, 22-та година влезнах в ипотека на, ако не се лъжа, 2007 и 23-та година сега съм на 2018. И знам, че в публичното пространство много хора коментират цени 2007, 2008, 2009, 3 като минимум. Истината е, че трябва да имат много добър кредитен посредник, който или добър банкер, който да им отвори очите. Защото една от търговските банки, която и той цитира, в момента работи на 2011. Някои други работят на 2018. Да. Има някои други, които работят на 223. И да, за инвеститорите няма значение тия 0,5. Действително, за мен никога не са имали значение. Но е важно хората да знаят, че реално тренда е на обратно, защото банките са създали този продукт да имаш собствено жилище, поне в щатите е било така. Защото бизнеса на банките е да отдават пари. Как да отдаваме повече пари? Ми трябва да им продаваме имоти, съответно. Мечтата за имот. Окей, okay, ти теглиш кредит, плащаш някаква лихва, такси и така нататък. Защо на фона на цяла Европа останаха кредитите ниско? Защото много малко теглиме. Аз тук искам да направя един паралел за лихвите, които цитираш. Пак обърнато към статистиката и към а, размера на лихвите. Когато беше най-големия бум 2007 година в страната с 325 000 сделки, всъщност какви бяха лихвите тогава? Те не са били по 2%. 20. 20. А, така. А, така. Значи, и какво... за ипотечни лихви. На баща ми 2005 година 18,5. Точно така. Аз съм изпла... изплащал на 18% и половина ипотечен кредит. А, защото с един биш мой съдружник, си купихме франчайз, няма сечение, да не задълбаваме. Но въпросът е, че хората, ама какво ще стане сега, като се е дигнат лихвите ми? Ето, няма да стане нещо, което вече не сме го виждали. След като е имало лихва по 18%, значи какво ще стане? Нищо няма да стане. Гледаме, гледаме статистиката назад какво е било и си отговаряме какво би могло да бъде, ако стане нещо. Да, да, не, ма, той сценария не е само един. Ако стане, да. А ако не стане, какво би било? Т.е. трябва хората да разлежат един вариант, в който лихвите се дигат и сделките спадат до 182 000, и другия вариант, в който не спадат лихвите и стигат до 240 хиляди. Какво ще стане, ако в Европа замразиха вдигането на лихвите преди около 10 дни от Европейска централна банка официално? Всеки може да го провери това нещо. В някои от държавите започнаха с по 0,25 да спадат в момента. И те ще започнат да падат. Какво ще стане? Защото повечето хора ги е страх тук, нали? с въвеждането на еврото, че в Европа са високи лихвите и тук ще станат високи, съответно. Какво ще стане обаче, ако Европа овладява целият процес през тези няколко години, които предстоят? И примерно една Германия се е върнала на 0,9. А ако приемем закона за частния фалит? Той предстои май да бъде приятел. Не знам дали докато излучвам епизода, не го приемат в момента. Но. Представи си и тези две неща като комбинация. Влизаш в еврозоната и в един момент се оказва, че вместо да ти растат лихвите, падат още и отиваш на 0,8, 0,9, както бяха в Германия. В Германия бяха 0,9, 1, 1,2, бяха такива в момента около 4-4,5%. Тоест те върват към това да израстат инфлацията и съответно да се подобрат условията за покупка на жилище. Даде обаче ти в България си на най-низките цени на квадратен метър в същото време спрямо цяла Европа. Аз си говоря с един в преди няколко дни и той казва: гледайки цените на имотите, наймите, които се взимат и лихвите от банките, вие сте в рая. Има още една интересна статистика. Фактора, който определя дали е здравословен един пазар в световен мащаб, е заплатата годишната, която взима един човек, как се отнася с прямо имотите, които купуват. Тоест, е такъв фактор много сериозен. И в щатите каза, 2008, когато а, стана световната економ... икономическа криза. криза, то, примерно, процент е бил вече над 10. Тоест, трябва ти над 10 годишни заплати, за да си купиш имот в твоя район. В момента е 9 и нещо при тях. Пазар си има е в застигнало положение, работят горе-долу. Тук при нас е супер ниско това. Тоест съотношението, колко заплати аз трябва да вложа, за да си купа жилище, е много здравословен. Така че предпоставките са много хлъзгави на тема пазара да се пръсне на парчета и отутре да се... На... плюс това всички такива да хора, които очакват да купат имоти, той пазара продължава да си държи някакво ниво какво ще направят? Ще чакат дъното. Как ще разберат къде е дъното? А, няма как е, това да е да много важно. Да, и все пак, да не се окаже, че тази година е дъното. А, да, тези, тези, които се. <сък> да, нищо чудно. А, аз мисля, че. 2020... Аз вече не вярвам на никакви прогнози, човек. Няма как 2020 да сме да всички виха край. Да, да. все <сък> пак, ако се дигнат лихвите, всъщност това би повлияло само на хората, които ще разчитат на покупко-продажба. На голямо финансиране с ипотечен кредит, а ние видяхме какъв процент са те, който е забрал, какво сме говорили по-рано, връща назад видеото и, и да. Можем, можем да ги отнесеме тези хора процентно съотношение към сделките, за да прогнозираме реално колко би могло да падне пазара. Защото тия хора, които тегват много, много голямо участие от банковата нали, и искат голяма ипотека, ако те са да кажем 20% от хората на пазара, и прогнозираме, че лихвите се качат, ми това означава, че пазара ще падне 20%, а не 80%, както е катаклизмичният. Нали. И така между така. другото, задигането на лихвите във въпросното видео се споделя нещо, което а, не е вярно и съветвам всеки един човек, който е гледал това видео, независимо дали харесва това, което ние говорим или не, да отвори има онлайн кретен калкулатор и да направи няколко сметки. Стрес тест. На всяка Стрес тест. Банка, да. да. Има кредитни калкулатори. А, в това видео се цитира следното нещо. Ако сте от най-заслужилите и най-послушните и сте взели кредит на 2.6, не на 2.1, както аз казвам, нали? и очаквате... Вижте, той, сега, той на... казва 2.6, защото няма връзка с Митко от Революшън. Ти на 2.1... Аз на 2.1 си танцувам. Той май с нищо няма връзка. Но, това е... Теба, но се цитира следното нещо. Ако кредита ви е на 2.6 и сте изтегли 200 000 евро кредит за 30 години... Ако се дигне на 36, разликата в лихвата, която ще платите за една година, е 2000 евро. Ако някой от вас си отвори кредитния калкулатор, ще види, че на тази въпросна сума 400 000 лева, вдигнете от 26 на 36, разликата на годишна база в вноската е около 2500 лева. Тоест няма как лихвата да е в плюс да е 2000 евро или 4000 лева, при положение, че вноската скача с 2400 лева, а ти реално не вдигаш срока на кредита. И това е нещо, което всеки здравомислен човек може, може, да, си провери, може да. Да си провери. Нещо, което всеки здравомислен човек може да си провери, е, че е ти, 1605 лева. Бутни плазгача и ще видиш колко ще се промени. Плазгача на процентите. 400 000 лева имаме 1605 лева вноска. Човек, че аз не виждам с тия кебабчета моите. За очила си ми се струва. Не, ясно, са лещи. А, да, много агресивно на 4% го дах. 1861 лева, значи на 400 000 лева, ако стане 38 лих, лихвата, става 1860 лева. Няма... 200, 200, лева разлика на месец, от които 100 са лихва, 100 са главница. Точно така. Нали? Това за хора, които взимат заплата, колко погледнахме? 3500 но... плюс. Да. Това... И това е много важно нещо, което ми се иска да се оточим във видеото, защото когато имаш а, една такава цифра, която е хвърлена в пространство, тя наистина стресира хората. И мен лично би ме стресирало, защото то си казва не, 2000 евро ще ти се качи в нос, а, лихвата и ще плашеш главница още 600 евро. А реалните цифри са почти наполовина и за мен лично почти наполовина е голяма разлика. Нали, това е много сериозна разлика. разлика и трябва хората, независимо на какво са почитатели, дали харесват соца капитализма, дали харесват музикални или имотни канали, да правят реални сравнения. Получаваш информация от Тони, от Нейчо, от Асен, Правильно? да кажеш, живеем в 23-та или 24-та година, зависимо с когато да гледаш епизода. Отвори си онлайн и си гледай, отвори си търговските банки, виж какви са лихвите, виж какви са таксите. Причината са ниски лихвите е, че в момента са много високи таксите. Нали? Това е нещо, което много-много не се говори. Аз не мрънкам по този въпрос, но действително таксите са ни най-високи от почти цяла Европа в момента, за сметка на лихвите. Но пълно щастие няма. Банката трябва има, да има, Има конкуренция между банките. Не случайно Точно. преди време имахме доста банки, които сега вече ги няма, други ги погълнаха, вероятно още други банки ще изчезнат. Просто нямаме толкова пазар за, за толкова много банки. Между Вай. другото, една от причините аз да не, не, обичам да правя никакви прогнози свързани с пазара е това, че изчезвайки една банка, много масово хората си мислят, че ще създаде някакво сътресение на пазара. Нали, тия пари къде отиват, от какво се случи и така. Оказва се, че тия всичките банки като почка да се прегръщат една друга и да стават по-големи структурите, услугите им започнаха да стават по-добри, лихвите да падат, да имат много по-здравословен капитал и активи в тях. И в този, в то момент и няма как пазара да страда нали, при положение. Нали, ДСК се прегърнаха с Експрес банк, там с още 4-5 банки, нали, ОТП поштенска, група се разнасва. Почтенска, Точно така. Те, банки... Почтенска си... купиха даже и БМП бариба, Да. Което да. е доста сериозно. Кое... Прорът, защото там си говорим за бати лихвити. Там говорим, за. Нали, тук говорим вече за друг вид кредити. Да, да, обаче, те са. Но там лихвите са много сериозни. Да. Смысл... За това говорим. Приход Точно така. Да, да. Така че това са много фактори, които няма как. Плюс това банките не ни искат апартаментите. Те искат да ни дават още пари, за да купуваме още. При 70 милиарда банкови депозити. Ти да имаш под, или около 30 милиарда в ипотечни кредити, потребителски кредити и бизнес кредити. Те имат прекалено много пари, Не им трябват парите на Европа в момента, да, няма да тегват от европейски финанса. канал още един мит се развърта, че банката взима, взима имоти и търгува, даже най големия търговец на имоти били банките. Няма нищо такова. Банката... Да бъдава, сайд, имоти, 20, да, може О, може. може имоти, имоти, да е видял, че ДСК има сайт, ДСК имоти, с това да се Той имаше и за имоти, ако спомняш едно време. Да, да. Пощенска банка имаха дъщерно дружество също, което занимаваше с имоти и какво това. Истината Що? е, че всъщност банките много оценят имотите и големите корпорации в Европа всъщност все пак взимат пари от банките, за да купуват масиви от имоти. На банката е важно да печели от лихви за затова, затова има тази стиска, която не е чути спомена преди малко, е на база на това, че преди да се а, отпусне един кредит се входират документи от неговия кредитоискател и там а, той е дължен да докаже пред банката какви са му били доходите през последната половина на година. И съответно банката за това излича тази информация и може да кажа, че средният доход на техния кредитоискател е толкова и толкова. Така че това е абсолютен мит с... М -м много, много е интересно това за банките. Аз съм си говорил с някои висши банкери и то и е от тия от по-старото поколение, които бяха. И те всичките казват, нашия бизнес е свързан с това да взимаме пари от такси и от лихви. Не ни вълнува вие какво правите и сме приятели до момента, в който отношенията са ни гладки. Няма никакъв проблем. Още повече аз гледам, нали, моят Кирил беше на гости при нея, че тук правихме един подкаст за къщата в щата. Той казва, там се прави всичко възможно да не ти вземат къщата. Супер либерални са и ти помагат. Между другото, голяма част и в Европа е така. Аз имам колега инвеститор в Испания той казва, човек, тук за да се стигне до затваряне на кредита, да ти вземат имота, това mm -hmm. вика се, влачи с години и ти вика-вече да. трябва да се държиш тотално свински с банката Или за Или е да не комуникираш? Да. С нея да. Да се Реално кривиш. те ти дават възможност да си коригираш грешката, което ти дава една, сравнително бих казал свобода, защото ти нали, има ситуации на човек в живота, в които закъсва за пари. Окей. Но когато имаш на среща адекватен партньор и си ти си се погрижил адекватно, да се обърнеш към него и му кажеш, ей, идва проблем, дай да мислиме какво ще правиме. И затова аз казвам на повечето хора, че лично за мен купуването жилище с кредит не е, не е толкова фатално. Ако смяташ, че ти е последната покупка в живота, окей, свърли всички пари през прозореца. Ако, okay. не си, ако не си тапак, ако yeah. си тъпак и не можеш да си управляваш кредита, там вече говорим за някакво изключение. А последно само да кажа, нали, не теглиш кредит, и, нямаш къде да живееш, живееш при родителите си. Не искаш да теглиш кредит, за да не се зароваш банката, а альтернативата е да живееш под найем. Колко по-свободен си, като живееш под найем? Според са... мен това е много по-стресиращо и тегаво. Според Т... мен Тони е много свободно да живееш под найем. Много че? е свободно, обаче, обаче това се е наложило като, като начин на живеене, да речем в щатите, където разстоянията са огромни и може да се отвори възможност да се преместиш в някои от другите 50 щата, ти mm. в 51-я, докато при нас, където толкова щем... се Хазайнат, ти решава, че днеска 80 лея му стигат. И ти дига на 1200. Отиваш в другия имот. Хазайнат ти решава, че вече пазарът е много горещ. И ще продава. Третия хазайн реши, че ще настани с нас. И ти перманентно на 8, 9, 10 месеца бъкни мебели, боеди свай, плащане на едни измамници. И, ти на гост. едно друго момчета, което не го споменавате. Той е водещ, фактор. Когато някой... Гъвкавостта. Някой прохожда в бизнес, той не може да си позволи да си купи и жилище. Той иска всичките му средства са насочени в бизнеса и той да може да бъде гъвкав. Аз за това е, виждам много бизнесмени. Ти говориш за други случаи. Да. Човек, който има да. капитали, които иска да управлява, това е друго То, нещо. Точно така. Говорим е за случая, в който човек не, работи на една заплата. Не човек не да ма за... ма ако си нормален за да, човек да на заплата... Случай. Между другото, там, там риска е такъв, че ако, ако имаш днеска най 800 000, както ти кажеш, и, и, и не можеш да го плащаш, не са ти го дигнали, а не можеш да го плащаш, ще преглътнеш и ще отидеш някъде на 300 лена. Да. Или 400 лена. Това, това е най-огромният плюс на живеене. Ще, ще, го преглътнеш. Окей, okay, разбираш. Uh, кажеш, ей, не мога 800 лея, 1000 лея, не са ми посидите в uh, дружба, ще живее в Кремиков, ще живее в Бутунец някъде за 200 лева. Нали времено? Обаче, когато не можеш да си плащаш на банката, нали, тя ще дондурка до един момент, обаче после ще трябва да вземеш жилище. След това продаваш? Защото това, това малко те връзва и, и може да бъде проблем. А хората, които развиват бизнес, за мен лично аз масово, което чу, много брокери и много инвеститори познавам, които продължават да живеят под найем, да купуват и да продават. Хората, да, които да. не си позволяват да колко, си купат жилище. Колко това е често е друго. примерно да. се случва човек, който си е влязал с собствените пари в сделката, не е ползвал кредит, ползвал е кредит да се допълни продажната цена, след това си е платил разходите и си е платил ремонта, колко често се случва такъв човек да изпадне в такова състояние, че да не може да се обслужва кредит. Аз такъв човек до момента не съм срещал през живота си. Срещал съм само неразумни хора в това отношение. Аз също много Още, още едно нещо да вмъкна. Аз имам ипотека. Имам следа пазара на найемите на подобни жилища. Ипотеката ми, откакто почнаха да казват ликвидираста, сега mm. ще ви смажат, ипотеката ми е пораснала с 7 лева, което е около 1%, даже под 1% от стоеността й. 7 лева за 2 години е пораснала, докато найемите на подобно жилище пораснаха с 600 лева. Това да, да, отваряме ли то, та, кутия на Пандора? Ако или... отвориме, ще привлечеме освен а, хейт, хейта, който ще от музикалните канали и хейта от хората, които живеят под найем някъде на 200 лева в центъра защо, на София. Защото защо, тук информацията, която споделяме, пак връща на е лентата и произхожда от хиляди сделки, не от аз си бах пари на биюини апартаменти малко са чакай, чакай, чакай. Тук е много важно нещо да кажем. Ако хората спрат да купуват утре имоти, утре спират, те трябва все пак да живеят някъде. Кво ще с тия найми? Ще избухнат. станат по найми. Да? Down, не, защото то найма мана небесна. Няма да тегнем кредит, защото те ще ни дихнат лихвите. Ще седиме на спокойно под найм. Ама ти си на гости, бе, човек. Утре на, на се връща сина му от чужбина и казва, пич, имаш две седмици, се береш багажа. Ама си плащам найма редовно. Оправи се. И изведнъж ще излизаш на пазара и разбираш, че найемите за последните 6 години са скочили доста. Иди ще, кажеш, ле, ле, какво да правя По-честата практика, която се случва да те изгонат по някаква такава тип причина е развод. Нали, Развеждаш се два на души, дава ли се един апартамент под наймиката, таре, изчезвай в другия апартамент. Нали, това е масова да, практика. Да. А между другото, поне се коментира, че всичките тия инвеститори ще сгънат и нали, много ще паднат найми и няма да има кой да живее в тия жилища. Интересно нещо тук е следното: ще се вдигат данъци, ще се вдигат. Толкова много други неща. Говори се за вдигане на лихвите. По какъв начин мислите, че се намалят най наймите? Още много, много важно нещо. Аз чувам все повече строителни предприемачи, които оставят сериозен процент имоти за поднаем. Билт Торент. Да. Билди имат тази стратегия, точно даже имат сайт, билд турент, те го правят завършен до ключ, включват там а, Talks, конферентни да, зали, колоркинг спейс, фитнеси, спа зони, всичко ти е вътре в май, май ти имаш един микросвят в... Не, не а... са само те, не са само да, те, много да, се да. усещат. Те бяха един от първите, които и, почнаха да си го рекламират. И ако някой си мисли, че понеже лихвите стане високи, данът се станали високи, сделките са, са намаляли, цените трябва да падат тия строители ще продават под себестойност, много се бърка. Те строители седат върху милиони. Плюс това, първите, които ще им дадат пари на тях да си стабилизират бизнес, са банките. Те ще им дигнат още повече лимитите, да си направят апартаменти, да си завършат банките, защото банките не искат тия сгради. И просто ще продължат Ние да съществуват. Не засегнахме темата и за свободните парцели, ама то ще отидем на 6 часа предаване. смисъл да видим, защото аз знам от години за определени инвеститори, които търсят в определени квартали на София и си търсят, но то няма. С, Парцели с, за строите, Димитър, с Димитър Христов, на който му е интересно, може да отиде към епизода да види примерно колко хора са заявили инвестиционни намерения, обаче не са стартирали а, това. Ами, то проблема, освен че парцелите се изчерпват, защото повечето нали, хора казват, е, то безкрайно строителство в София, нали, те цените не могат да растат вече. Да, да, ама то има локации, където няма. Ето от... един, един, клиент няма? искаше да се купи в а, Красно село, в Белите Брези и в Борово. И аз му казвам, човече, няма. Няма. И викам, разходи се тука, викам и виж, няма е, ни един кран. Един кран, да, един кран. А отиди в от долина, там брача е ерекцията на брокера. Фовчакопел. Да, не да. само там. Да. Целите южни райони. Ти като това в Годс е няма никакво строителство да. в момента. Абсолютно. Стрелбища. Една сграда в момента се завършва последна. Ама Много тя е на... продадена Тя е продадена 8 пъти. 8 пъти е продадена. Uh, Всичките ти южни райони... ти в ОЗЕЦ нямаш почти никакво строителство. Те, да. те цитират Златен век. Това е Златен век е разпродаден отдавна. пичове, Пичовето няма да. нищо е за продаване. Да. Какво го цитират uh, този отрек? Добивата век? тема ми е, аз се огледа и то колко строежи има. Окей, само че посети ги на място един по един от тези строежи и кажи колко свободни апартаменти отиди има. Отиди си купи един апартамент. Да, да, отиди, разходи се да видиш какво става строежи. като каза това колко строежи има, малко влизаме и в темата колко свободни апартаменти има. Защото... Там ще отворим темата стъмните прозорци. Там темата с тъмните прозорци ми е любима, на мен редовно в канала ми пишат хора, ти не виждаш ли? 30% е официална uh -huh. статистика. Къде е тази статистика? Искам да видят статистика за София 30% празни апартаменти. Ама това е преброяването, при което един човек може да отдава под найем 6 апартамента и 6 да ги е записал, че са празни. Той просто не иска да плаща данъци. Окей. Okay. Как ще го хванеш това нещо? Между другото, а, аз виждам действително в София, като празни имоти, много къщи. Това ми прави редовно впечатление, аз обикана в момента търся за къща. Къщите запиша. са наследствени. Да. да, и виждам и то в скъпи квартали и опираме в темата всъщност колко богат е българина да може да си позволи една къща в Бояна, в Княжево Тука и т.н. Тук никой да... не се сеща за този въпрос. Който Между другото, ако направим, ако направим едно видео, една обиколка из Бояна, само на улиците, където аз живея, 4-5 пресечки, мога да ви снимам 20-30 такива празни къщи. Колко богат трябва да си, да може да си позволиш това стои. Те не участват на пазара на имоти, тези къщи. Те си стоят. Те стоят. Не да, се дават така, под найем и не така. се продават. А, а знаеш, примерно, в Бояна колко е средната цена според имотните портали на къща? Не. 947 000 евро към днешна дата. Интересното е, че някои брокери по гадни животни си позволили да вкарат доста обяви за имоти в Рударци, Делта, Хилово да, и така да. нататък от други да, райони, да, които са на много по-ниска цена. Да. Тоест сванат, ние, ние говорим за средна цена около милиона, милиони нещо и дори къщата ти да е стара, то няма парцел под 300 евро на квадратен метър. Не съществува такъв в квартала. Говорим такъв който става за някакво строителство, за да. къща или за блок, без значение. Тоест колко са богати тия хора, за да могат да си позволят. И в същото време Обясняват, ма те са тъмни прозорци, прозорците са тъмни, те и моите са тъмни вечеро време. Каквото и <същ> да са, <сли същ> хол, Те ще, ще останат тъмни хол. и следващите 10 години. Как тебе те спасяват това, че някой има имот, който може да не го. Единственото спасение е, всички тъмни прозорци са собственост на един човек, който да ги пусне в един и същ момент на пазара, да, да. което ще е самоубийство за него самия. Да. Да. По-добре да. да са. Защо ще го правят? Това, да, това. Интересно нещо, което аз бих споделил, това е лично мое наблюдение, не ангажирам никой с си. Но. Моят любим квартал Стрелбище, давам го постоянно за пример и хората много ме хейтят по тази тема, но на мен ми прави впечатление, че в Стрелбище реално празните имоти, които ги забелязвам от години като собственик на имоти в района, са само стари сгради. Какъв е този феномен? Даже бих казал на много хора да се разходят по булевард Гоце Делчев, от булевард Бъл. България до Петко Ютодоров, т.е. до входа на Южния парк и да огледат тези панелни блокове, които са първа линия. И да видят реално там колко празни имоти има, защото там действително има празни имоти. И да влезат навътре в квартал и да видят всички нови сгради, да видят там колко празни имоти има. Какъв е феномена, който предизвиква в старите сгради да има празни имоти, в новите аз не виждам. Съжа, реално, някой от стрелбище, който гледа подкаста, може да ме нахрани официално и да ми каже, дали в блока на Артекс, дали в някои от сените, дали в който и да е нов блок в Стрелбище, въведен в експлуатация, има празни имоти. Дебелите кожи да свикнат с на хейта. Това са богати хората. да, и, да и, и, и все пак, имаш празна панелка. И в Стрелбище. Защо по дяволите не я продадеш, направиш за поднаем нещо от хората, се избиват да живеят близо до Южния парк, ти си мечтаеш да живееш на входа на парка, Но аз съм си те... мечтал и съм го направил и с години това е тежка тема във всяко едно семейство, когато наследиш определен имот, особено ако той е апетитен, както казваш в стрелбище, ако е, е, са починали собствениците и то отива в наследство и там има спорове, които продължават с години. Аз искам да откупа твоята половина, дам ти 50 хиляди лева. Ма как ми даваш толкова, то струва толкова. Не, не, аз толкова ти давам. Не, дай да го продадеме и да си разделим парите. Не съм съгласен, що ще го продавам. Аз имам половина имот стрелбище, искам другата половина от теб да купя. Да, и това да. продължават, и разговори да. са тежки. Не, обаче факт, нещата факт. се изкарват, че всъщност причината да са празни тези имоти е, че няма кой да ги вземе, а те не участват на пазара. Те не са част от пазара. Те не са част, от те не подпадав, са част от да, пазара да. нито в найеми, нито в, в продажби. Те, и реално, като ги няма на пазара, те няма как да, да се. Да, да, според, да. според мен, промяната в данъците ще ги раздвижи тези имоти. Според да, мен, да трябва да данъчните закони да се променят. Защото ти дори да направиш, аз съм имал точно в един от тия блокове, в който има два-три такива апартамента празни, съм имал апартамент. 80 близо квадратни метра на който данъкът му беше, към 180 лева, към времето, когато го притежах. Ти, когато имаш данък 180 лева на този апартамент и когато имаш възможност 5 години да не го плащаш и после съмнистия да платиш само един данък, каква ти е мотивацията? Той, простия човек казва, той ни хляб, ни вода иска, аз не им плащам на тия сансьор, да. не им плащам такси и данък не им плащам, той само става по-скъп в времето, къде ще ми го чупат наймателите и мисли по много първобитен начин на да, и трябва да съответно с... имота за това стои. Събирането на данъци се трябва да... Методите с които се събира, това трябва да се промени. Добре, бе, само на мене ми искат потен данъци, като си прави гражданската на колата? За, искат ти няма... за... Или, нищо, или, или те искат потен да? данък на колата? Не, прегледа на колата трябва да имаш Не, данък, данък. данък. данък Ми... За данък? прегледа ли искаш? Данък само данък. за прегледа. Само общо... за колата данък. Да. С имота няма общо, а биха могли да го вържат. Да го вържат, да. Да Биха не може да, да го вържат да. в едно общо цялото нещо. Да. Почваме, почваме да подкачаме от тема в тема, аз ви предлагам да го структурираме това е може да се поканем някой друг пак да се направим една такава оргия, да не ни избягат а... участниците, защото сега някой е да държи дрехите. Мали кай, ако кой, се останал до края на видеото. Така че, а... ако искате да му на края на това видео. А, наредно е, да. Защото много, аз, аз лично много вода изпих. Само така ще ви го кажа. Простата е Не простата. Аз мога да седя още 6 часа на мен. Аз закъснявам за една среща 40 памперси, трябва да осигурим за следващия път. Или... А, заключвам ли думи от ваша страна на мога затвора? Аз мога да се обърна към всички найематели, които стоят някъде под найем на найем, който не е актуализиран през последните 6-7 години. Радвайте се на ситуацията, в която, и, в която сте в момента и спрете да се хвалите в Facebook на какъв найем сте, защото рано или късно хазяна ще, хазяна ще ви се обади. Аз това, което бих казал на всички е, когато гледат видео онлайн, независимо от какви гурута са и в какви сектори са, всяка една информация да си я проверяват, защото много често се оставят да бъдат манипулирани и после казват брокерите са такива, инфлуенсърите са такива инвеститорите са такива, а в крайна сметка истината е напълно официална и може да се види всеки един момент. Аз за финал ще кажа, че Асенчо, моето момче, 28 годишния, печели от флипове на емоти. И както в много видео сме говорили с инвеститори, печалбата се реализира на входа. А, Мануел, който избяга, печели от това, че продава сгради. Тоест, той носи определени рискове и има калкулирана определена печалба аз, Тони и Любо, Любо, който също избяга, печели от посредничество през на сделки с недвижими имоти. От какво печелят въпроса е хората, които правят видя какъв е пазара на недвижими имоти. Те печелят от Patreon канали, в които във всяко видео казват колко са пикантни колко пиперливи, колко свободно се изразяват и как там могат да ви дадат свободно финансовите съвети, от които вие имате нужда и как в само в рамките на 20-30 минути избълват толкова глупости, като единствената цяло на тия глупости е да създадат огромен страх, за да може по-лесно да ви преместят парите от едното място в другото място. В началото на видеото казах, че се колебаях да направя това видео. Колебаях се, защото на първо място, аз първи, първите две-три седмици като хора ми пращаха видеа за, за този човек, че пуска видеа за пазара на емоти. Не им реагирах, защото аз казвам, всеки може да спуска каквото си иска. Обаче, в крайна сметка, той има много голяма аудитория, която аудитория, лично според мен, бива заблуждавана. Споделям мнението на хората, които днес го изразиха, че, да речем, на 20% нещата се препокриват. Че брокерите са гадни, че брокерите е възможно да ви излъжат, че брокерите правят някакви а, тарикатски номерца. Окей, okay, това е факт и този канал е един от каналите, които работи в посока да образува повече брокери, да им покаже един друг начин на работа и ползите от това да бъдеш ти коректен и открит. Но останалите неща, които са 80%, лично за мен са да да създадем тук една драма, един страх, да наговорим ни глупости и по-лесно след това в Patreon да може да продадем на хората това, което ние смятаме, че там трябва да се преместят парите. Лично аз мисля, че има някой, който има интерес тази информация да се създава и да се казва по този начин. Аз на първо място не бих вярвал на човек, който изглежда по такъв начин, с едно, че е с перманентна констипация. Така че проверявайте си източниците на информация, както и в много други видеа съм казвал, в които ние ги правим. Изберете на нас да не ни вярвате.